14. Светлините на Булвангар Обстоятелството, че циганите не бяха виждали, нито чували за госпожа Колтър, безпокоеше отец Корам и Джон Фа повече, отколкото можеше да допусне Лира. Те обаче не можеха да предположат колко е притеснена тя самата. Лира се боеше от госпожа Колтър и често мислеше за нея. И макар сега лорд Азриел да беше баща й, тя така, и не можа да си наложи да мисли за госпожа Колтър като за своя майка. Причината беше демона ти, златистата маймунка, която изпълваше Пантелеймон с огромно отвращение и ненавист, а и беше ровила извещите й, за да открие тайните й, особено тази на Алетиометъра. Те сигурно щяха да я преследват. Глупаво беше да мисли, че това ще й се размине. Летящият шпионин го доказваше. Ала когато врагът нанесе удара си, това нямаше нищо общо с госпожа Колтър циганите се готвеха да спрът, за да дадат отдих на кучетата, да поправят една-две шейни и да приготвят оръжието си за нападението на Болвангар. Джон Фа се надяваше Ли и Скорсби да намери някъде земен газ, за да напълни по-малкия балон. Оказа се, че имал два и да отиде на разузнаване с него. За съжаление обаче, аеронавтът е толкова зависим от капризите на времето, колкото и морякът. Според него се очакваше мъгла. И наистина, скоро след като спряха, падна гъста мъгла. Ли Скорсби знаеше, че няма да види нищо отгоре, затова се задоволи само да провери екипировката си, макар че всичко беше в безупречен ред. И тогава, без предупреждение от мрака върху тях, се изсипа дъжд от стрели. Трима цигани паднаха още в същия миг и умряха така тихо, че никой нищо не чу. Едва когато се свлякоха на пътя на шейните, или неочаквано притихнаха, Околните забелязаха какво става, но вече беше твърде късно, защото към тях летеше нов облак от стрели. Някои от мъжете вдигнаха поглед нагоре, озадачени от неравномерна тропот, с който стрелите се забиваха в дървото или в замръзналите платнища над главите им. Първ се опомни Джон Фа и започна да крещи команди от средата на кервана. Премръзналите ръце и вдървените крака автоматично се раздвижиха, подчинявайки се на заповедта но тогава ги връхлетя нов дъжд от стрели, стремителни изопнати пръски с смъртоносни остриета. Лира беше на открито и стрелите свистяха над главата й. Пантелеймон се окопити преди нея. Превърна се в леопард и я събори. Тя махна снега от очите си и се превъртя на една страна, като се опитваше да види какво става. Полумракът беше изпълнен с шум и суматоха. Чумощен рев, после звън и скърцане на метал. Иорек Бирнисон прескочи шейните и потъна в мрака. След миг оттам долетяха викове ръмжене, шум от трошене и разкъсване, удари, ужасени писъци и яростен рев на разярена мечка. Но кои бяха нападателите, Лира още не беше видяла врага. Циганите се тълпяха да бранят шейните, но това ги правеше още по-удобни мишени, а ръкавиците им пречеха да натискат спусъка. Лира чу само 4-5 изстрела, докато дъждът от стрели не секваше. И с всяка минута падаха все нови и нови мъже. О, Джон Фа, помисли си тя с болка. Ти не предвиди това, а аз не ти помогнах. Но тази мисъл се мярна и изчезна за секунда, защото в този миг Пантелеймон мощно изрева. И нещо, по-скоро някой, и този някой беше друг демон, се хвърли към него и го събори, като изкара и да лира. Нечи ръце се протегнаха към нея, сграбчиха я и я вдигнаха. Някой запуши устата й с смрадливи ръкавици и я прехвърли в нечи и други ръце и пак я натиснаха в снега. Тя усети как и прилушава и дъхът ѝ секва. Ръцете й бяха болезнено извити на гърба. Вързаха китките й и метнаха на главата й някакво покривало, за да заглушат виковете й, защото тя крещеше с все сила. Юрек, Юрек, Бирнисон, помощ! Но дали мечокът можеше да я чуе? Лира нямаше представа, защото я понесоха на някъде и я хвърлиха върху нещо твърдо, което започна да се движи и да друса като шейна. До нея достигаха диви викове, но ревът на мечока вече не се чуваше. Ръцете й започваха да отичат, устата й беше запушена, а наблизо се чуваха непознати гласове. Усети как се задушава от страх и ярост. Пан, отчаяно изхърка тя. Тихо тук съм. Ще ти помогна да дишаш. Не мърдай. Мишите му лапички задърпаха покривалото, докато не откриха устата й. Тя пое трескаво мразовития въздух. Кои са тези? Приличат ми на тартари. Струва ми се, че улучиха Джон Фа. Не, видях го да пада. Той обаче трябваше да е готов за такова нападение. Знаехме го. Но и ние не му помогнахме. Трябваше да погледнем малетиометъра. Тихо! Направи се, че си припаднала чу се плющене на къмшик и кучешки вой. От начина, по който се тресеше и мяташе, Лира можеше да каже колко бързо се движат. Ала колкото и да се напрягаше, не можа да улови никакъв звук от битката, освен няколко изстрела, заглушени от разстоянието, а после топуркане на меки лапи по снега. «Карат ни при лакомиите!» – прошепна тя. В този миг в ума й изникна думата разполовяване. Смразяващ страх прониза цялото й същество. Панталеймон се сгуши и се притисна в нея. Аз ще се бия с тях, заяви той. Аз също. Ще ги убия. И Юрек, когато разбере, той ще ги смаже. Колко ли път има до Болвангар? И двамата бяха на мнение, че едва ли е повече от един ден. След като бяха пътували толкова дълго, че цялото и тяло се беше вдървило, кучетата неочаквано забавиха ход и някой рязко дръпна покривалото. Над нея се надвеси широко азиатско лице под качулка от росомаха, слабо осветено от мъждива лампа. Черните очи на мъжа блеснаха доволно, особено когато Пантелеймон, превърнат в хермелин, оголи ситните си бели зъби и съска насреща му. Демонът му, едра росомаха, изръмжа в отговор, но Пантелеймон дори не трепна. Човекът сложи лира да седне и я подпря на страничната дъска на шейната. Тя обаче продължи да пада на страни, защото ръцете й бяха вързани зад гърба, затова азиатецът върза краката й и освободи ръцете. През падащия сняг и гъстата мъгла тя видя колко е силен този мъж. А и другият, който караше шейната, колко са пъргави и самоуверени, те си бяха от дома сред тази пустош. Мъжът заговори, но тя не разбра нищо. Той опита отново на друг език, но резултатът беше същият. Тогава премина на английски. Как се казва? Пантелеймон тутък си настръхна и тя разбра предупреждението без думи. Значи тези мъже не знаеха коя е. Нея бяха отвлекли заради връзката из госпожа Колтър, така че в крайна сметка може би не бяха наемници на лакомиите. Лизи Брукс. излагатя. тя. Лизи Брукс. Повтори мъжът. Отведем теб хубав място. Хубав хора. Кои сте вие? Племе Самоеди. Ловци. Къде ме водите? Хубав място. Хубав хора. Имате броненосец. Той не е охрана. Няма полза. Ха-ха, мечка, няма полза. Пак хванахме. Той се изсмя силно. Лира се сдържа и не каза нищо. Кои тия е хора? Попита мъжът, като посочи нататък, откъдето бяха дошли. Търговци. Търговци. Какво търгува? Кожа, спирт. Отвърна тя. Тютюн. Продава тютюн, купува кожи. Да, той каза нещо на другаря си, който му отговори лаконично. В това време шейната продължаваше да се плъзга напред и Лира се настани по-удобно, за да се огледа. Снегът обаче продължаваше да сипе, а небето беше съвсем смрачено и скоро тя отново се отпусна на дъното на шейната. Двамата с Пантелеймон долавяха мислите си и се опитваха да запазят спокойствие, но не можеха да не мислят за смъртта на Джон Фаа а с отец Корам какво ли се беше случило? Дали Йорек щеше да успее да убие останалите самоеди? И щяха ли някога да открият следите й? За пръв път тя изпита нещо като самосъжаление. По някое време мъжът й разтърси и й подаде парче сушено еленско месо. То беше жилаво и противно на вкус, но Лира беше гладна, пък и беше приятно, че все пак се грижат за нея. След като го сдъвка, тя се почувства малко по-добре плъзна бавно ръка под кожите, за да се увери, че алетиометърът си е на мястото, после измъкна котията с летящия шпионин и я пъхна в бутуша си. Пантелеймон се превърна в мишка и натика котийката колкото можа по-навътре. Лира притвори очи. Страхът и напрежението я бяха изтощили и скоро тя потъна в неспокоен сън. Събуди се, защото движението на шейната се беше променило, изведнъж беше станало плавно и равномерно. Тя отвори очи, и тутък си ги затвори отново. Над нея преминаваха ярки светлини, толкова ослепителни, че трябваше да дръпне покривалото върху лицето си. Когато надникна отново, видя, че се движат между две редици стълбове с ярки анбарни лампи на върха. Докато се опитваше да се съвземе, шейната премина през отворена метална порта в дъното на алеята с стълбовете. Озоваха се на открита площадка, която наподобяваше празен пазар, или спортно игрище. Беше стотина метра широка, безупречно гладка, равна и бяла, а около връст имаше висока метална ограда. В дъното на площадката шейната спря. Намираха се пред ниска сграда или редица сгради покрити с дебел сняг. Беше трудно да се каже, но изглежда отделните части на сградата бяха свързани помежду си с тунели, изгърбени под снега. Отстрани се виждаше висок метален пилон, твърде познат на вид – макар че Лира не би могла да каже какво и напомня. Тук трябваше да прекъсне наблюденията си, защото мъжът преряза въжетата, с които бяха вързани глезените й, и грубо я смъкна от шейната, докато другарят му се опитваше да усмири лаещите кучета. На няколко метра по-нататък се отвори врата и светна анбарна лампа, която ги заслепи като прожектор. Похитителят на Лира я тласна напред, без да я пуска, сякаш беше някакъв ловен трофей. И заговори нещо на непознатия си език. Човекът на вратата отговори по същия начин, но Лира успя да види чертите му. Не беше нито Самуед, нито Тартарин. Спокойно би могъл да бъде професор в Джордан. Той е огледа, но особено внимателно се взря в Панталеймон. Самуедът отново заговори и мъжът от Болвангар се обърна към Лира. Говориш ли английски? Да, отвърна тя. Демонът ти винаги ли приема тази форма? Въпросът я свари съвсем неподготвена. Лира отвори уста, но Пантелеймон отговори по свой начин, превърна се в сокол и се спусна от рамото и към демона на мъжа, Едър Мармот, който се хвърли към него и злобно и съска. Пантелеймон бързо се оттегли. Да, ясно, удовлетворено промърмори мъжът. Самоедите го гледаха с очакване. Мъжът кимна, свали едната си ръкавица и бръкна в джоба си. Измъкна плетена кесия, и наброи 12 тежки монети в протегнатата ръка на ловеца. Двамата мъже преброиха парите, разделиха си ги поравно и грижливо ги скътаха. После се запътиха към шейната, без да се обърнат повече. Единият вдигна към шика, подвикна на кучетата и шейната полетя през равната бяла площадка към алеята с лампите, като набираше скорост и не след дълго се скри в мрака. Мъжът отвори вратата. Влизай бързо. Вътре е топло и приятно. Не стой на студа. Как се казваш, английският му беше безупречен, без следа от акцент. Такива хора беше срещала у госпожа Колтър, умни, образовани и важни. Лизи Брукс, каза тя, влизай, Лизи, ние ще се погрижим за теб, бъди спокойна. Явно му беше по-студено, отколкото на нея, въпреки че беше прекарала много по-дълго на студа. По всичко личеше, че няма търпение да влезе на топло. Лира реши да се прави на слабоумна и вяла и затътри крака след него, когато и двамата прекрачиха високия прак. Вътре имаше още една врата на голямо разстояние от първата, та да не бяга топлият въздух. Минаха през нея и ги лъхна непоносима жега. Лира разкопча кожените дрехи и отметна качулката. Бяха в квадратно помещение, около 2 метра широко, с коридори от двете страни и нещо като бюро отпред, което му придаваше вид на болнична приемна всичко беше ярко осветено, с изобилие от блестящи бели повърхности и неръждаема стомана. Във въздуха се носеше миризма на готвено, познатият аромат на бекон и кафе, примесен с слаб болничен мирис. От стените се чуваше тихо бръмчене, почти недоловимо за слуха, онзи досаден звук, с който трябва или да свикнеш, или ще полудееш. Панталеймон, който сега беше щиглец, прошепна в ухото й, прави се на тъпа. Ама наистина тъпа, трима възрастни се взираха преценяващо в нея. Мъжът, който я беше посрещнал, още един мъж с бяла престилка и жена в униформа на медицинска сестра. Англичани, каза първият мъж. Явно търговци. Същите ловци, нали? Както винаги, от същото племе, доколкото мога да преценя. Сестра Клара, ще се погрижите ли за нея? Разбира се, докторе. Ела с мен, миличка поткани сестрата, и Лира покорно я последва. Тръгнаха по къс коридор с врати от едната страна и столова от другата. Оттам се чуваха гласове и тракане на ножове и вилици, носеше се миризма на кухня. Сестрата беше горе-долу на възрастта на госпожа Колтър и изглеждаше, че връста, разумна и безлична. Такава би могла да зашие рана и да смени превръзка, но не и да разкаже случка. Демонът и беше малко бяло кученце, което припкаше след нея при вида му усети как я побиват тръпки, но само след миг вече се чудеше какво е могло да я оплаши. Как се казваш, миличка? Попита сестрата, докато отваряше една тежка врата. Лизи, само Лизи, Лизи Брукс. А на колко си години? На 11. Често и бяха казвали, че е дребна за възрастта си, каквото и да значеше това. То никога не се беше отразявало на самочувствието й. А сега дори можеше да й бъде от полза трябваше да изиграе ролята на една плаха, нервна и жалка Лизи, и тя дори се попрегърби и се сви, докато влизаше в стаята. Очакваше да я попитат откъде идва и как е стигнала до тук и вече си беше приготвила отговорите. Сестрата обаче беше лишена не само от въображение, а и от любопитство. Болвангар можеше със същия успех да е в покрайнините на Лондон и през цялото време да идват нови деца. На нея явно и беше все едно. Напереният и малък демон я следваше по петите също така пъргав и безличен като нея. В стаята, в която влязоха, имаше кошетка, маса, два стола и картотека, а в дъното – шкаф с лекарства и бинтове и леген. Сестрата свали пълтото на лира и го пусна на лъскавия пот. Сваля и останалото, миличка. Сега ще те огледаме набързо да се уверим, че си здрава и всичко е наред. Ще проверим за измръзвания за хрема, и ще ти намерим хубави чисти дрехи. Преди това ще те изкъпем. Добави тя, защото Лира не се беше мила и преобличала от няколко дни и в топлия въздух това се усещаше все по-ясно. Пантелеймон негодуващо размаха крила, но тя го усмири с гримаса. Той кацна на кошетката, а Лира започна да се съблича, докато не свали всичко от себе си, макар да изпитваше яд и срам. Все пак, успя да запази присъствие на духа, и продължи да се прави на слабоумна и покорна. И турбичката лизи, каза сестрата, и развърза пояса с силните си пръсти. Понече да го остави върху купчината дрехи, но напипа алетиометъра и спря. Какво е това? Ами, играчка, обясни Лира. Мое е. Тогава няма да ти я вземаме, миличка, успокои я сестра Клара, докато разгръщаше черното кадифе. Хубава е, прилича на компас. Хайде, влиза и под душа. Тя остави алетиометъра на пода и дръпна му шамената завеса въгъла. Лира неохотно се пъхна под топлата струя и започна да се сапонисва, а Пантелеймон кацна на корниза. И двамата съзнаваха, че не бива да е твърде оживен, защото демоните на вялите и глупави хора също са такива. Когато се изкъпа и изсуши, сестрата й премери температурата, погледна очите, ушите и гърлото й, после измери ръста и теглото й и си записа нещо когато свърши даде и пижама и халат, които бяха с добро качество, но по също като аноръка на Тони Макариус. «Тия дрехи не са мои», каза Лира. «Не, миличка. Твоите имат нужда от едно хубаво пране. А ще ми ги върнете ли?» «Предполагам». «Да, разбира се. Какво е това място?» «Нарича се експериментална станция». Това не беше отговор и Лира непременно би поискала да узнае повече, но не и Лизи Брукс. Ето защо тя навлече покорно дрехите и не попита нищо, само жално проточи. Искам си играчката, вземи я, миличка. А не искаш ли вместо нея едно хубаво пухкаво мече или кукла? Сестрата отвори едно чекмедже, пълно с меки играчки, които лежаха вътре като мъртъвци. Лира се приближи и си даде вид, че се колебае, накрая избра една парцалена кукла с големи безжизнени очи. Никога не беше имала кукла, но знаеше какво да прави с нея – и я притисна до гърдите си с отсъстващ вид. А турбичката ми, попита тя, искам да си сложа играчката вътре. Вземи я тогава, миличка, кимна сестра Клара, докато попълваше някаква розова бланка. Лира вдигна горнището на чуждата пижама и опаса пояса около кръста си. А пълтото и бутушите ми, и ръкавиците и другите неща, ние ще ги почистим, автоматично отговори сестрата. После звън на телефон и докато сестра Клара отговаряше, Лира бързо се наведе, вдигна от купчината котийката с летящия шпионин и я пъхна в турбичката при алетиометъра. Сестрата остави слушалката. Елас мен, Лизи. Сега ще ти намерим нещо за ядене. Сигурно си гладна. Лира тръгна след нея към столовата, където дозината кръгли бели маси бяха покрити с трохи и лепкави кръгчета от чашите. Мръсните чини и прибори бяха струпани на метална количка. Прозорци нямаше и за да се създаде иллюзия за светлина и простор. Едната стена беше покрита с голяма фотограма на тропически бряг с ярко синьо небе, бял пясък и кокосови палми. Мъжът, който я беше посрещнал, вземаше от кухненското прозорче поднос с храна. Яш, поткания той. Нямаше смисъл да се подлага на глад и тя изяде с апетит задушеното с картофи. За десерт имаше компот от праскови и сладолет. Докато се хранеше, мъжът и сестрата тихо си говореха нещо на съседната маса. А когато свърши, сестра Клара й донесе чаша топло мляко и прибра под носа. Мъжът се приближи и седна срещу нея. Демонът му, Мармотът, не беше вял и безличен като този на сестрата. А седеше спокойно на рамото му, гледаше и слушаше. «Е, Лизи», каза мъжът, «нахрани ли се добре?» Да, благодаря. Искам да ми кажеш откъде си. Знаеш ли? От Лондон. А какво правиш толкова далеч на север? Татко ме доведе, изломоти тя със сведен поглед, сякаш всеки момент щеше да избухне в плач. Не искаше мърмотът да вижда очите й. Баща ти? Ясно. А той какво прави тук? Търгува. Докарахме тютюн от нова Дания и купуваме кожи. Сам ли е баща ти? Не. Чичовците ми са с него. Има и други хора неопределено отвърна тя. Не знаеше какво са му казали самоедите. А защо те е повел на такова пътешествие, Лизи? Преди две години взе мама и каза, че следващия път ще ме вземе и мен, но ме излага. Аз много му се молих и накрая се съгласи. На колко си години? На 11. Чудесно! Ти си момиче с късмет, Лизи. Тези ловци, които те намериха, те доведоха на най-хубавото място на света. Не са ме намерили, възрази тя колебливо. Те се биха. Бяха много, и имаха стрели. Не вярвам да е било така, Лизи. Ти си се отдалечила от групата и си се изгубила. Ловците са те намерили да скиташ сама и те доведоха тук. Ето какво е станало. Но аз ги видях да се бият. Стреляха с стрели и... Искам при татко. Извика тя и усети, че наистина ще се разплаче. Тук си на сигурно място, докато дойде той, каза докторът. Видях ги да стрелят със стрели, само така си мислиш. Това често се случва, когато е много студено. Заспала си и си сънувала, а сега не знаеш кое е истина и кое е сън. Не се тревожи, не са се били. Баща ти е жив и здрав и скоро ще дойде тук, защото на Стотици мили наоколо няма друго поселище. Как ще се изненада само да те види жива и здрава? Сега сестра Клара ще те заведе в спалнята да се запознаеш с други момичета и момчета, които също като теб са се изгубили. Хайде, върви, утре сутрин пак ще си поприказваме. Лира се изправи, притиснала куклата до гърдите си, а Пантелеймон скочи на рамото й. Сестрата отвори вратата и отново ги поведе по някакви коридори. Лира вече наистина беше уморена, прозяваше се неудържимо и едва влачеше крака в плъстените пантофи, които й бяха дали. Пантелеймон задрямваше и трябваше да се превърне в мишка, за да се приоти в джоба на халата й. В просъница Лира видя редица легла, детски лица, възглавница. После потъна в сън. Някой я разтърсваше здраво. Първото, което направи, беше да опипа турбичката на кръста си. Всичко си беше на мястото. Опита се да отвори очи, но не успя. Никога не й се беше случвало така да й се спи. Събуди се, събуди се. Това беше изречено шепнешком, но от няколко гласа едновременно. С огромно усилие, сякаш търкаляше камък по стръмен склон, Лира отвори очи. В мъждивата светлина на много слабата анбарна лампа над вратата, тя видя три момичета, надвесени над нея. Не можеше да ги разгледа добре, защото очите й още лепнеха от съня, но бяха горе-долу на нейната възраст и говореха на английски. Будна е, дали са и приспивателно, сигурна съм. Как се казваш? Лизи, изломоти Лира. Нова група деца ли са докарали? Попита едно от момичетата. Не знам, само аз съм. Къде те намериха тогава? Лира се помъчи да седне. Не помнеше да е пила приспивателно, но може би бяха сложили нещо в млякото й. Главата й беше празна като балон, а в слепочията й пулсираше тъпа болка. Къде сме? В някакъв пущинак. Никой не ни казва обикновено докарват по няколко деца наведнъж, а какво правят, успя да попита Лира, която вече се беше поукопитила. Пантелеймон също се мъчеше да се събуди заедно с нея. Не знаем, отвърна най-приказливото от децата, високо червенокосо момиче с припрени движения и силен лондонски акцент. Мерят ни, правят ни някакви изследвания, измерват пръха. Допълни пълничко чернокосо момиче, доста добродушно на вид ти пък откъде знаеш, прекъсна го другото с червената коса. Така е, намеси се и третото, кротко и свито дете, което притискаше до гърдите си демон зайче. Аз ги чух да си говорят. После ни отвеждат един по един и повече нищо не знаем. Никой не се връща, допълни червенокосото момиче. Има едно момче, което мисли. Започна пълничкото, но червенокоската го прекъсна. Не и казвай, не още. Значи има и момчета, Попита Лира. Да, тук сме много. Мисля, че около 30 повече, към 40, намеси се пълничкото момиче. Да, но през цялото време отвеждат някого. Обикновено докарват цяла група, а после отвеждат децата едно по едно. Те са лакомиите. Чувала си за лакомиите, нали? Всички ни беше страх от тях, преди да ни хванат. Лира постепенно се отърсваше от съня. Демоните на другите момичета освен зайчето, стояха до вратата и слушаха. Всички говореха шепнешком. Лира ги попита, как се казват. Червенокосото момиче беше Ани, дебеланката, Бела, а оплашеното дете с заека, Марта. Те не знаеха имената на момчетата, защото през по-голямата част от времето бяха разделени. И трите твърдяха, че с тях се отнасят добре. Тук никак не е лошо, заяви Бела. Нямаме кой знае каква работа, само дето ни изследват и ни карат да правим упражнения. Мерят ни, слагат ни термометри, такива работи. Ужасно е скучно. Освен когато идва госпожа Колтър. Допълни Ани. Лира едва се сдържа да не извика, а Пантелеймон така изпърха с крила, че момичетата нямаше как да не забележат. Нервене, обясни Лира, като го галеше. Изглежда наистина са ни дали приспивателно, защото много ни се спи. Коя е госпожа Колтър? Тя ни подмами, поне повечето от нас, каза Марта. Всички говорят за нея. Когато се появи и започват да изчезват деца. Тя обича да гледа, когато отвеждат някое дете. Приятно и е да наблюдава какво го правят. Онова момче е Саймън. Според него те го убиват, а госпожа Колтър гледа. Убиват ли? Попита Лира, потрепервайки. Сигурно. Щом никой не се връща. Те изследват и демоните, каза Бела. Мерят ги, претеглят ги, какво отдокосват демоните ви? Господи, не. Слагат един кантар и демонът трябва да се качи на него и да се променя. А те си водят бележки и снимат. После те слагат в един шкаф и измерват праха. През цялото време мерят. Какъв прах? попита Лира. Не знаем, отвърна Ани. Нещо от космоса. Не става дума за истински прах. Ако нямаш прах, това е добре. Но и да нямаш, накрая пак ще се появи. Знаете ли какво чух да разправя Саймън? Обади се Бела. Той казва, че тартарите пробивали дубки в черепите си, за да пуснат пръха вътре. Да бе, той все знае. Свъдливо заяви Ани. Накрая ще взема да попитам госпожа Колтер, когато дойде. Няма да посмееш, изрече Марта с възхищение. Ще посмея. А тя кога ще дойде? Попита Лира. В други ден. Лира усети как я полазват студени тръпки на ужас, а Пантелеймон се сгуши в нея. Имаше само един ден да открие Роджер и да разбере колкото е възможно повече за това място. После щеше или да избяга, или да бъде разкрита. Ако всички цигани бяха избити, кой щеше да помогне на децата да оцелеят в тази ледена пустош, момичетата продължиха да си говорят, но Лира и Пантелеймон се притиснаха един в друг и се опитаха да се стоплят взаимно. Знаеха, че на стотици мили наоколо няма нищо, освен вледеняващ страх. 15. Клетките. Лира рядко изпадаше в униние. Тя беше жизнерадостно и практично дете, пък и липсваше въображение. Никой с по-развито въображение не би допуснал сериозно, че е възможно да измине целия този път и да спаси Роджер. Пък и да допуснеше, Тутък си щеше да намери поне няколко довода да отхвърли тази мисъл като невъзможна. Да си изпечен лъжец още не означава, че имаш въображение. Точно тази липса прави наглата лъжа толкова убедителна. Сега, след като беше попаднала в ръцете на жертвения съвет, Лира не изпадна в ужас при мисълта, какво може да се е случило с циганите. Всички те бяха добри бойци и макар Панталеймон да твърдеше, че е видял Джон Фаа да пада, не беше изключено и да греши. А ако грешеше, можеше да се окаже, че циганският крал дори не е сериозно ранен. Лош късмет беше да попадне в ръцете на самоедите, но циганите скоро щяха да дойдат и да я спасят. А ако не успееха, Юрек Бирнисон щеше да я намери и нищо не би могло да го спре. Тогава щяха да отлетят за Свалбард с балона на Ли и Скорсби и да помогнат на лорд Азриел да избяга. За нея всичко беше от просто по-просто. Ето защо когато се събуди на другата сутрин, тя беше изпълнена с любопитство и готова да посрещне всичко, което денят щеше да й поднесе. И гореше от нетърпение да се срещне с Роджер, по-точно да го види, преди той да я забелязал. Не се наложи да чака дълго. Децата в различните спални бяха събудени в 6 и половина от сестрите, които се грижаха за тях. Те се измиха, облякоха се и тръгнаха към столовата на закуска. Роджер беше там. Той седеше с още пет момчета на една маса до вратата. Опашката пред кухненското прозорче беше точно до тях и Лира се престори, че изпуска носната си кърпичка и се наведе към стола му да я вземе, така че Пантелеймон да може да поговори с Алсилия, демона на Роджер. Тя беше сипка и така оплашено изпърха с криле, че Пантелеймон мигновено се превърна в котка, скочи върху нея и я притисна на пода, после и зашепна нещо. За щастие, подобни бързи схватки между демоните на децата бяха нещо обичайно и никой не обърна внимание. Но Роджер пребледня като платно. Той вдигна поглед и видя Лира да стои до него с надменно изражение, и лицето му се озари от надежда, вълнение и радост. Само видът на Пантелеймон, който разтърсваше с усилия, го възпря да скочи тутък си на крака и да прегърне другарката си в игрите. Лира извърна поглед към новите си приятелки, демонстрирайки пълна незаинтересованост и остави Пантелеймон да обяснява. Четирите момичета взеха подносите си с царевични пръчици и препечен хляб, и седнаха заедно, за да могат да поклюкарстват на спокойствие за останалите. Не е възможно да държиш на едно място голяма група деца, без да им намериш занимание. В това отношение Болвангар приличаше на училище с строго разписание на занятията, например гимнастика и часове по изкуства. Момчетата и момичетата се занимаваха отделно и се събираха само по време на хранене и през междучасията, така че Лира успя да поговори с Роджер след близо 2 часа когато приключи урокът по шеф, воден от една от сестрите. Трудното обаче беше как да направи така, че това да изглежда естествено. Всички деца бяха горе-долу на една възраст. Възрастта, когато момчетата говорят с момчета. А момичетата с момичета като и едните, и другите демонстративно избягват противоположния пол. Възможността да си поговорят и се отдаде отново в столовата, когато децата влязоха да пият мляко с бисквити. Лира прати Пантелеймон, превърнат в муха, да поговори с усилия от стената до масата им. А тя и Роджер не се поглеждаха. Не беше лесно да разговаряш, когато вниманието на демона ти е насочено другаде и Лира си придаде мрачен и недоволен вид, като надаваше ухо към разговора на демоните, които тихичко бръмчаха недалеч от нея. По едно време, обаче, до слуха и достигна познато име, произнесено от някакво девойче със светло Руси коси което я накара да застане на штрек. Името беше Тони Макариус. Пантелеймон долови вълнението й и замълча, докато двамата с Роджер се вслушваха в разговора на децата. Не, аз знам защо го отведоха. Заяви момичето и всички глави се обърнаха към него. Защото демонът му не се променяше. Те си мислеха, че е по-голям, отколкото изглежда, и че не е дете. Всъщност, демонът му не се променяше, защото самият Тони не се замисляше за нищо. Аз съм виждала как се променя. Казваше се Мишеловка. Защо толкова много се интересуват от демоните? Попита Лира. Никой не знае, свираме не момичето. Аз знам, обади се едно от момчетата. Те убиват демона ти и чакат да видят дали ще умреш. Добре, де, защо им е да го правят толкова пъти с различни деца? Попита някой. Стига им да го направят и веднъж, нали така? Аз знам какво правят, каза русото момиче отново всички погледи се обърнаха към него. Но опитът беше научил децата, крият от възрастните за какво си говорят, и сега всички успяха да запазят безгрижно, апатично изражение, макар да слушаха с напрегнато любопитство. Откъде? Попита някой. Бях с него, когато дойдоха да го отведат. В килера с белето. Момичето силно се изчерви. Но ако очакваше подмятания и насмешки, нищо подобно не последва. Всички деца слушаха внимателно и никой не си позволи дори да се усмихне. Стояхме тихо, продължи момичето. Но по едно време влезе сестрата, онази с тихия глас, и каза «Хайде, Тони, излез! Знам, че си тук! Излез! Нищо лошо няма да ти направим!» А той попита «Какво ще ми правите?» «Просто ще те сложим да спиш, после ще направим една малка операция, и ще се събудиш жив и здрав, Тони обаче не й повярва. Каза, дупките, обади се някой. Правят дупка в главата ти, също като тартарите, сигурен съм. Млъкни, какво още каза сестрата? Дозина деца се бяха скупчили около масата заедно с демоните си, също така нетърпеливи да чуят какво се е случило. Тони искаше да знае какво мислят да правят с мишеловката. Продължи момичето. А сестрата каза, ами, и тя ще заспи, също като теб, Тони отвърна. Ще я убиете, нали? Знам, че така ще стане. Всички знаем, че го правите, нищо подобно. Това е само нещо като малка операция. Просто ще резнем на едно място. Дори няма да те заболи, но за по-сигурно ще те приспим. Сега цялата стая беше притихнала. Сестрата, която следеше за реда, беше излязла, а прозорчето към кухнята беше затворено така че никой не би могъл да чуе. Какво ще резнат? Попита едно момче с разтреперан от страх и вълнение глас. Тя каза ли? Каза само. Така ще пораснеш по-бързо. Каза, че трябвало при всички хора да бъде така. Затова демоните на големите не се променили като нашите. Те правили тази операция, за да си останат демоните едни и същи. И така се пораствало. Но, наистина ли, какво всички големи ли са оперирани? А какво каза? Внезапно гласовете стихнаха и всички погледи се насочиха към вратата. Там стоеше сестра Клара, ласкава и безлична, както винаги, а до нея беше застанал мъж в бяла престилка, когато Лира не беше виждала. Бриджит магин, изрече той. Русото момиче се изправи разтреперано. Демонът му катеричка се вкопчи здраво в него. Да, господине, изрече Бриджит едва чуто. Свърши си закуската и ела с сестра Клара. Другите да си отиват по класните стаи. Децата покорно оставиха чашите си на количката от неръждаема стомана и излязоха с наведени глави. Никой не погледна към Бриджит Магин, освен Лира, лицето на момичето беше застинало от ужас. Останалата част от сутринта премина в упражнение. Станцията имаше малък гимнастически салон, защото по време на дългата полярна нощ не можеше да се излиза навън и групите деца се сменяха да играят в салона под наблюдението на една от сестрите. Разделяха се на отбори и играеха на топка и отначало Лира, която в живота си не беше участвала в такава игра. Не знаеше какво да прави. Тя обаче беше бърза и силна, с склонност да командва другите. И скоро откри, че и харесва. Виковете на децата, писъци, играченето на демоните скоро изпълниха малкия салон и тревожните мисли отстъпиха на заден план което всъщност беше и целта на тези занимания. По обяд, когато децата отново се редяха на опашка в столовата, лира чу радостното чороликане на Пантелеймон, обърна се и видя точно зад себе си били коста. Роджер ми каза, че си тук, прошепна той. Брат ти идва насам с Джон Фаа и цяло отряд цигани, каза тя, за да те отведат у дома. Момчето едва се сдържа да не извика от радост, но навреме се усети и вместо това се закашля и ме нарича и Лизи, предупреди го тя. Не Лира, а Лизи, запомни ли? Седнаха заедно, а Роджер се намести близо до тях. На обяд, когато децата се движеха повече из столовата, а пред кухнята имаше опашка, това се оказа по-лесно. Под тракането на чиниите и приборите Роджер и Били и разказаха всичко, което знаеха. Били беше чул от една сестра, че децата, претърпели операция, често били местени на юг, което обясняваше как Тони Макариус се е озовал в пущинака. Но Роджер имаше да й каже нещо още по-интересно. Намерих скривалище, заяви той. Какво? Къде? Виждаш ли картината? Той посочи голямата фотограма с тропическия бряг. Горе в десния ъгъл. Виждаш ли плоскостта на тавана? Таванът беше от големи четириъгълни плоскости, придържани от тънки метални летвички. А ъгълът на плоскостта над картината беше леко повдигнат. Като я видях, си помислих, че може и другите да са така, обясни Роджер. Повдигнах ги и всичките са хлабаво закрепени. Даже изобщо не са закрепени, а се повдигат. С едно момче проверихме и в спалнята, малко преди да го отведат. Вътре има разстояние и може да се пълзи. До къде стигнахте? Попита Лира. Не знам. Просто лазихме до някъде и се върнахме. Помислихме си, че може да ни се наложи някой път да се скрием там, но сигурно ще ни намерят за Лира това не беше скривалище, а по-скоро тунел, който извеждаше някъде. Това беше най-хубавото, което беше чула тук от идването си. Но разговорът трябваше да спре до тук, защото докторът почука с лъжицата си по масата и заговори. Слушайте, деца, чуйте ме добре. От време на време се налага да провеждаме противопожарни учения. Трябва всички да се облечете хубаво и да излезете навън без паника. Днес след обед ще има такава учебна тревога. Чуете ли звънеца? Спирате да правите каквото и да било и изпълнявате каквото ви наредят възрастните. Запомнете мястото, където ще ви заведат. Ако стане истински пожар, трябва да отидете там. Какво пък, помисли си Лира, това е идея. В ранния следобед тя и още четири момичета бяха изследвани за прах. Докторите не го казаха, но не беше трудно да се досетят. Водеха ги една по една в лабораторията, което ги изпълваше с ужас. Лира си помисли колко несправедливо ще е, ако загине, без да им е нанесла дори един единствен удар. Но по всичко личеше, че все още нямат намерение да я оперират. Искаме да направим още някои измервания, обясни докторът. Лира трудно различаваше всичките тези хора. Мъжете изглеждаха съвсем еднакви в белите си престилки, и стефтерите, и моливите си, а и жените си приличаха като близначки, еднакви униформи, еднакви безлични и спокойни лица. Вчера ме мериха, каза Лира. Днешните измервания са други. Застани на металната плоча, само че преди това си свали обувките. Ако искаш, дръж си демона. Гледай напред. Точно така, в зелената лампичка. Браво! Нещо светна. Докторът я накара да се обърне на другата страна. Всеки път нещо штракаше и присветваше. Чудесно! Сега се приближи до тази машина и си сложи ръката в тръбата. Нищо няма да стане, обещавам изпани пръстите. Така е добре. Какво мерите? Попита тя. Праха ли? Кой ти каза за праха? Едно от момичетата. Не му знам името. Каза, че целите сме покрити с прах. Аз не съм прашна. Вчера се къпах. Това е друг вид прах. Той не се вижда с нормалното зрение, защото е по-особен. Свии си сега и умрука. Точно така. Сега опипай наоколо, ще намериш нещо като дръжка. Напипали я, хвания. Браво! Служи си сега другата ръка ето тук, на месинговата топка. Чудесно! Ще усетиш леко боцкане, но не се притеснявай, това е просто много слаб анбарен ток. Панталеймон, приел облика на дива котка, напрегнат и недоверчив, се промъкна до апарата, огледа го подозрително и се върна да се оттърка в краката на Лира. Вече беше сигурна, че още не е дошло времето за операцията и че маскировката и като Лизи Брукс е сполучлива, затова се осмели да попита. Защо отрязвате демоните на хората? Какво? Кой ти го каза това? Онова същото момиче, не го знам как се казва. То каза, че разделяте хората от демоните им. Глупости? Мъжът обаче изглеждаше разтревожен и Лира продължи. Защото отвеждате децата едно по едно и те не се връщат повече. Някои мислят, че просто ги убивате, а други казват, че отрязвате. Това изобщо не е вярно. Когато отвеждаме децата, това означава, че е дошло времето да ги преместим другаде. Те порастват. Твоята приятелка на празно се тревожи. Няма нищо подобно. Дори не си помисля и подобни неща. А коя е приятелката ти? Аз съм тук от вчера. Не им знам имената. Как изглежда? Не си спомням. Майче беше с коса. Светло кестенява като чели. Не знам, Докторът се приближи до сестрата и й заговори. През това време Лира наблюдаваше внимателно демоните им. Демонът на сестрата беше красива птичка, спретната и напълно лишена от любопитство, също като кученцето на сестра Клара, а този на доктора едра нощна пеперуда. И двата стояха неподвижно. Бяха будни. Това си личеше от блестящите очи на птичката и пипалцата на пеперудата, които леко се мърдаха. Но липсваше нормалното за демоните оживление. Може би наистина никак не им беше интересно и любопитно какво си говорят хората им. Не след дълго докторът се върна и продължи изследванията, като измери отделно лира и панталеймон, после я гледа през специален екран, премери пулса и, и я накара да застане под някаква тръба, която съскаше и изпускаше нещо, миришещо на свеж въздух. Още не бяха приключили с изследванията, когато някъде силно зазвъня звънец. Пожарната тревога въздъхна докторът. Добре, Лизи върви с сестра Бети. Но всичките им връхни дрехи са в спалния корпус. Докторе, тя не може да излезе навън така. Как мислите, трябва ли най-напред да отидем до там? Докторът беше ядосан, че са прекъснали опитите му и нетърпеливо штракна с пръсти. Предполагам, че целта на учебната тревога е да изясни точно тези неща. Каква досада, когато дойдох вчера? Ослужливо се намеси Лира. Сестра Клара остави дрехите ми в един гардероб в съседната стая, където ме преглеждахте. Мога да облека тях. Добра идея! Зарадва се сестрата. Хайде бързо! Лира забърза след сестрата. Като ликуваше тайничко, измъкна пълтото и ботушите си и бързо ги навлече, докато сестрата се обличаше. Двете се втурнаха навън. На широката площадка пред главните корпуси се бяха събрали стотина души, деца и възрастни. Някои бяха развълнувани, други ядосани, но повечето бяха просто объркани и не знаеха какво да правят. Виждате ли? Говореше някакъв мъж. Струва си да се направи подобно нещо, за да се види какъв хаос ще настъпи, ако наистина избухне пожар. Някой надуваше свирка, няколко души размахваха ръце. Но никой не им обръщаше внимание. Лира видя Роджер и му махна. Роджер хвана били Коста за ръка, и след малко тримата бяха заедно сред тълпата от бягащи деца. Никой няма да забележи, ако се поогледаме малко, предложи Лира. Ще им трябва много време, докато преброят всички. Можем да кажем, че сме тръгнали след някого и сме се изгубили. Те изчакаха, докато повечето възрастни насочат вниманието си другаде. Лира направи от сняг мека топка и я хвърли на посоки сред тълпата. След миг всички деца се замеряха с топки и навсякъде хвърчеше сняг. Крясъците и смехът заглушиха напълно виковете на възрастните, които се опитваха да ги усмирят. Тъкмо тогава трите деца издебнаха момента и се шмугнаха зад тъгала. Снегът беше толкова дълбок, че им беше трудно да вървят, но това сега не беше важно. Никой не ги следваше – те се покатериха върху извития покрив на един от тунелите и насреща им изникна призрачен лунен пейзаж, редуващи се хълмчета и дълчинки, загърнати в бяло под черния небосвод и слабо осветени от отблясъците на лампите над площадката. Какво търсим? Попита Били. Не знам. Просто гледаме, отвърна Лира и ги поведе към ниска четвъртита постройка малко встрани от останалите. На ъгъла светеше слаба анбарна кружка глъчката зад тях беше все така силна, но се чуваше по-отдалеч. Децата явно се радваха на глътката свобода и Лира се надяваше това да продължи повече. Тя заобиколи четвъртитата постройка, като търсеше да види прозорец. Покривът беше само на 2 метра от земята и за разлика от останалите сгради, тази нямаше покрит тунел, който да я свързва с останалата част от станцията. Прозорец нямаше, но скоро се натъкнаха на врата. Над нея беше окачена табелка с големи червени букви, влизането строго забранено. Лира посегна към дръжката, но в този миг Роджер възкликна. Погледнете, птица. Или птицата, която се спускаше от небето, изобщо не беше птица. Лира я беше виждала и преди. Демонът на вещицата, гасокът изпляска с крила, докато кацаше и вдигна облак сняг. Здравей, Лира, каза той. Следвах те до тук, макар ти да не ме виждаше. Чаках да излезеш. Какво става? Лира му разказа с няколко изречения. Къде са циганите? Попита тя. Джон Фа, добре ли е? Справиха ли се с самоедите? Повечето са живи и здрави. Джон Фа е ранен, но не сериозно. Хората, които те отвлякоха, са ловци и грабители. Те често причакват пътешествениците, но сами се придвижват далеч по-бързо, отколкото на големи групи. Циганите все още са на един ден път от тук. Двете момчета съзрецаваха със страх демона Гасок, изумени от близкото му познанство с Лира, защото никога до тогава не бяха виждали демон без неговия човек, а и не знаеха почти нищо за вещиците. Лира се обърне към тях. «Слушайте, най-добре идете да пазите. Били, ти тръгни нататък, а Роджер да застане на пътя, по който дойдохме. Няма да се бавим». Тето такси хукнаха да изпълнят нареждането, а тя се обърна към вратата. Защо искаш да влезеш тук? Попита Гасокът. Заради онова, което правят. Те отрязват. Тя понижи глас. Разединяват хората от демоните им. Децата, мисля, че може да го правят точно тук. Във всеки случай, има нещо и аз смятам да проверя какво е. Само, че е заключено. Мога да отворя. Каза Гасокът и размаха крила срещу вратата, като отново вдигна облак сняг. Лира чу как включалката нещо се превъртя. Влез, но внимавай, предупреди демонът. Лира открехна вратата и се вмъкна вътре. Гасокът влезе заедно с нея. Панталеймон беше развълнуван и оплашен, но не искаше демонът на вещицата да забележи, затова тихичко се промъкна под кожите и се сви на гърдите на Лира. Щом очите им свикнаха с полумрака – Причината за страха му стана ясна. В стъклени клетки по протежение на стените бяха затворени демоните на разединените деца. Призрачни силуети на котки, птици и плъхове, както и на други същества, всичките оплашени и объркани, бледи като дим. Демонът на вещицата гневно изкряка, а Лира притисна панталеймон към гърдите си. Не гледай, не гледай, чуваш ли? Къде са децата на тези демони? Попита гасокът, Разтреперан ОТ ГНЯВ Лира объркано му разказа за срещата си с Тони Макариос, като поглеждаше боязливо през рамо към нещастните създания в клетките, които напираха навън и притискаха бледите си личица към стъклото. Лира чуваше слабите им писъци, изпълнени с болка и страдание. В мъждивата светлина на слабата, анбарна кружка, се виждаха имената, написани на табелки върху всяка клетка. Да, имаше и една с името на Тони Макариос – «Празна». Освен нея, имаше още 4-5 празни клетки с табелки. Искам да освободя тези нещастни същества. Яростно изрече Лира. Ще струша стъклото и ще ги пусна. Тя се огледа наоколо за някой тежък предмет, но помещението беше съвсем голо. Почакай, спря я гасокът. Той беше демон на вещица, при това много по-стар и по-силен от нея. Трябваше да го слуша. Трябва да създадем впечатлението, че някой е забравил да заключи вратата, и оставил клетките отворени. Обясни той, ако видят струшено стъкло и стъпки по снега, няма да им трябва много време да те разкрият. А това не бива да става, докато не дойдат циганите. Сега прави това, което ти казвам. Вземи шепа сняг и когато ти дам знак, хвърли по малко към всяка клетка. Лира изтича навън. Били и Роджер бяха на поста си, а отдалеч долиташе глъчката на играещите деца, защото бяха минали само минута-две момичето загреба с две шепи лекия сипка в сняг и се върна, за да изпълни за ръката на демона. Хвърли малко към всяка клетка, после гасокът издаде штракащ звук и резетата се отвориха. Лира вдигна стъклото на първата клетка и навън изхвъркна почти безплътно връбче, но не успя да полети и падна на земята. Гасокът се наведе и нежно го побутна с човката си. Връбчето се превърна в мишка и се залута из стаята. Пантелеймон се втурна към него да го успокои. Лира действаше ловко и след няколко минути всички демони бяха освободени. Някои се опитваха да говорят. Всички се скупчиха около краката й, някои дори полазиха по бутушите й, макар забраната да ги спираше. Бедничките, тя ги разбираше, те тъгуваха по сигурността и топлината на човешките си тела и копнееха да се притиснат до нечия сърце, както би направил на тяхно място Пантелеймон. Бързо, нареди гасокът. Лира, тичай обратно при другите деца и не се дели повече от тях. Бъди смела, дете, циганите бързат насам. Аз трябва да помогна на тези нещастни демони да намерят хората си. Той се приближи до нея и прошепна, но те никога вече няма да бъдат едно цяло. Сега са разделени за винаги. Това е най-голямата злина, която съм виждал някога. Остави стъпките така, както са. Аз ще ги залича. Сега бързай, моля те, кажи ми само преди да си тръгнеш. Вещиците, те наистина летят, нали? И не съм сънувала, когато ги видях миналата нощ в небето. Така е, дете. Защо питаш, могат ли да вдигнат балон? Разбира се, но. Ще дойде ли Сарафина Пекала? Нямам време да ти обяснявам политиката на вещиците. Но става дума за голяма власт и Сарафина Пекала е длъжна да защитава интересите на своя клан. Възможно е обаче това, което става тук, да е част от някакъв по-голям замисъл. Трябва да тръгваш, Лира. Хайде, бягай, тя се затича, а Роджер, който наблюдаваше изумен как демоните напускаха сградата, хукна към нея през дълбокия сняг. Това са. Това е като в криптата на Джордан. Демони? Да, не викай. И не казвай нищо на Били, нито на когото и да било. Връщаме се. Зад тях гасокът размахваше могъщите си крила и заличаваше следите им. Около него се бяха скупчили осиротелите демони и тихо писукаха от мъка и копнеж. Когато следите бяха заметени, гасокът се обърна към тях да ги събере още по-близо. Той заговори и всички започнаха един по един да се променят, макар и с видимо усилие, докато и последният се превърна в птица като пиленца голишарчета те последваха с подхвъркване и подскачане гасока и най-сетне успяха да се вдигнат във въздуха с огромен труд. Накъсаната им колона постепенно набра височина, но волята на някой беше сломена и те често политаха надолу. Големият сив гасок кръжеше около тях и нежно ги побутваше с човката си нагоре и ги връщаше в ятото, което постепенно се изгуби в мастиления мрак. Роджер дръпна лира за ръкава. Бързо, почти са се строили. С препъване те се добраха до били коста, който им махаше от тъгъла на главния корпус. Или децата вече се бяха уморили, или възрастните бяха успели някак да ги усмирят, защото пред главния вход се бяха наредили неравни редици. Лира и двете момчета се вмъкнаха между тях, но преди това тя успя да им прошепне. Предайте на другите да се готвят за бягство. Всички трябва да разберат къде се пазят топлите дрехи, и да могат да ги грабнат и да изтичат навън при първия сигнал. И никому нито дума. Ясно ли е? Били кимна. А Роджер попита: Какъв ще е сигналът? Същият този звънец. Когато дойде време, аз ще го включа. Децата зачакаха да ги преброят. Ако някой в Жертвения съвет разбираше от деца и от училище, всичко щеше да приключи много по-бързо. Тъй като нямаше постоянни групи, всички имена се търсеха в общ списък който при това не беше подреден в азбучен ред. А и никой от възрастните не знаеше как да въдвори ред в подобна ситуация. Ето защо бъркотията беше голяма, независимо, че вече никой не тичаше и не се таеше безцелно. Лира наблюдаваше и запомняше всичко. На тези хора им липсваше дисциплина. Те роптаеха срещу учебната тревога. Но знаеха къде се съхраняват връхните дрехи, не можеха да строят децата както трябва. Тази неорганизираност – Можеше да й бъде от полза. Вече почти бяха приключили, когато нещо друго отново отвлече вниманието на всички. И според Лира това беше възможно най-лошото, което можеше да й се случи. Всички чуха звука и вдигнаха глави към тъмното небе, където в застиналия въздух ревеше газовият мотор на Цепелин. Единственото добро беше, че звукът идеше от посока обратна на онази, в която беше отлетял сивият гасок с демонското ято с това обаче хубавото свършваше. Много скоро цепелинът се появи и през редиците премина развълнуван шепот. Издутото сребристо тяло прелетя бавно над осветената алея и собствените му светлини блеснаха ослепително от към носа и пътническата кабина, прикрепена под корпуса. Пилотът намали скоростта и цепелинът започна да се снижава. Сега Лира разбра за какво служи якият пилон. Естествено, за привързване на летателните апарати. Докато възрастните се опитваха да вкарат децата в сградата, всички глави бяха обърнати назад и следяха работата на наземния екипаж, който пълзеше нагоре по стълбите на пилона и приготвеше въжетата за привързване на кораба. Моторите ревяха и снегът се завихряше под тях. А през прозореца на кабината надничаха лицата на пътниците. Лира се вгледа внимателно. Нямаше грешка. Панталеймон се вкопчи в нея. Превърна се в дива котка и изсъска от омраза, защото от прозореца надничаше любопитно тъмнокосата главица на госпожа Колтър, а в скута и седеше златистата маймунка. 16. Сребърната гилотина Лира мигновено скри глава под кожената качулка и се вмъкна през двойната врата, заедно с другите деца. Имаше достатъчно време да мисли по-късно какво ще си кажат, когато се изправят очи в очи. Сега проблемът и беше друг как да скрие кожените си дрехи така, че да може да се добере до тях по всяко време, без да иска разрешение. За нейн късмет вътре цареше не по-малък безпорядък, отколкото отвън. Възрастните се опитваха да разчистят пъти от децата, та да могат да минат пътниците от цепелина, и никой не беше особено бдителен. Лира свали аноръка и бутушите и ги сви на стегнато вързобче, после се запъти заедно с другите към спалнята си. Там бързо придърпа едно шкафче въгъла, качи се върху него и повдигна плоскостта на тавана. Всичко стана точно както и беше казал Роджер. Тя хвърли бутушите в пролуката, но когато се накани да метне вътре яноръка, нещо я е накара да спре и да измъкне алетиометъра от турбичката на кръста си. Пъхна го във вътрешния джоб на аноръка и хвърли вътре и него. Скочи на пода, премести шкафчето и прошепна на Панталеймон. Просто ще се правим на малоумни, докато тя ни види, после ще кажем, че са ни отвлекли. За циганите и особено за Юрек Бирнисон, нито дума. Лира вече съзнаваше, че целият ужас, който беше способна да изпита, е предизвикан от госпожа Колтър, както стрелката на компаса се насочва неизменно към полюса. Можеше да се справи с всичко, което беше видяла досега, дори и с невижданата жестокост на разединението. Беше достатъчно силна да го стори. Ала мисълта за това миловидно лице и този нежен глас представата за игривата златиста маймунка. Те караха стомаха и да се свива и започваше да и се гади. Но циганите идваха. Трябваше да мисли за тях. За Юрек Бирнисон. Не биваше да се издава. С тази мисъл тя се запъти към столовата, откъдето долиташе глъчка. Децата се редяха за топли напитки. Някои още не бяха свалили анораците. Всички говореха само за цепелина и пътниците му. Тя беше с маймунката и теплите отвлече тя, каза, че ще пише на мама и татко. Но Баз държа, че не им е писала. Не ни е казвала, че убиват деца, нито думица. Тази маймунка е най-лоша от всичко. Тя хвана моята кароса и едва не я уби. Краката ми се подкосиха. Всички бяха не по-малко оплашени от лира. Тя потърси Ани и останалите и седна при тях. Можете ли да пазите тайна? Да. Трите личица се обърнаха с надежда към нея. Има план за бягство, прошепна Лира. Насам идват хора, за да ни отведат. Ще бъдат тук, утре по това време, а може и по-рано. От нас се иска да сме готови, когато чуем сигнала, да грабнем дебелите си дрехи и да изтичаме навън. Без размотаване. Просто трябва да бягаме. Но ако не вземете аноръците и бутушите си, ще умрете от студ. Какъв сигнал? Попита Ани. Същият като днес, пожарната аларма. Всичко е организирано. Трябва да кажем на всички деца, но никой от възрастните не бива да разбере, особено тя. Очите им блеснаха от надежда и вълнение. Скоро всички в столовата знаеха новината. Лира усещаше, че настроението се е променило. Навън децата бяха неудържими, жадни за игра. После, когато видяха госпожа Колтър, всички бяха обзети от паника, която едва успяваха да потиснат. Сега обаче в оживлението им имаше овладяност и целеустременост. Лира с удивление си даде сметка как надеждата променя всичко. Тя често надничаше през отворената врата, но много предпазливо, готова всеки миг да се сниши. Чуха се гласове на възрастни, после за момент се мярна госпожа Колтър, която надникна вътре и се усмихна на щастливите деца, седнали в столовата, сити и добре облечени. През помещението премина мигновена тръпка и децата притихнаха и застинаха. Госпожа Колтър се усмихна и отмина. Без да каже дума. Малко по малко разговорът се оживи. Къде отидоха да си говорят? Попита Лира. Сигурно в заседателната зала, каза Ани. Веднъж ни викаха там, добави тя като посочи демона си. Имаше двесетина големи и един от тях четеше нещо като лекция. Аз трябваше да застана там и да правя каквото ми каже. Искаше да види колко може да се отдалечи от мен моят кирилион, после ме хипнотизира и разни такива работи. Това е една голяма стая с много столове и маси и малък подиум. Точно срещу главния вход е. Ей, баз държа, че сега ще я убеждават колко добре е минала учебната тревога. Май и те се боят от нея, също като нас. Лира остана до вечерта с другите момичета. Наблюдаваше, почти не говореше и се стараеше да не привлича вниманието. Имаше гимнастика, после час по шеф, след това вечеря и игра в хола голяма занемарена стая с дъски за шах, няколко опърпани книги и маса за тенис. По някое време Лира и останалите усетиха, че става нещо, защото наоколо постоянно сновяха възрастни, влизаха и излизаха, скупчваха се на малки групички и разговаряха оживено. Лира предположи, че са открили бягството на демоните. И сега се чудят, как е могло да се случи подобно нещо. Госпожа Колтър обаче никъде не се виждаше за нейна голяма радост. Когато стана време за лягане, тя вече беше решила да посвети останалите момичета в част от тайната. Слушайте, минават ли често по стаите да проверят дали сме заспали? Не, поглеждат веднъж, дори не се заглеждат много, просто светват с един фенер, отвърна Бела. Това е добре, защото смятам да се поогледам наоколо. Едно момче ми показа пролука на тавана, откъдето може да се мине. Тя започна да обяснява. Аз ще дойда с теб, извика Ани още преди да е свършила. По-добре не дей, защото може да се усетят, ако липсват повече деца. Можете да кажете, че сте заспали и не сте видели къде съм отишла. Но ако дойда степ, има по-голяма вероятност да ни хванат прекъсна елира. Демоните им се гледаха настръхнали. Пантелеймон като дива котка, а Кирилион в облика на лисица. Пантелеймон изсъска тихо и заплашително и оголи зъбите си. Кирилион се извърна на страна, и започна да ближе козината си, сякаш ставащото не го засягаше. Е, добре, съгласи се покорно Ани. Това се случваше често, недоразуменията между децата да се разрешават от демоните им. Единият приемаше превъзходството на другия и с това се свършваше. Хората им се примиряваха и не се сърдеха. Лира знаеше, че Ани ще направи онова, за което я молеше. Момичетата струпаха на леглото и дрехи и метнаха отгоре завивките. Сякаш имаше някой, с обещанието да кажат, че не знаят нищо. Лира се приближи до вратата, за да се увери, че няма никой. После премести шкафчето, покатери се на него и се вмъкна през пролуката. Нищо не знаете, прошепна тя още веднъж към обърнатите нагоре лица. После внимателно постави плоскостта на мястото й и се огледа. Намираше се в тесен улей, поддържан от метални пречки и подпорни. Плоскостите на тавана леко прозираха и отдолу се процеждаше слаба светлина, която позволи на Лира да огледа помещението. Беше високо малко повече от половин метър. Навсякъде се виждаха метални тръби, сред които не беше трудно да се изгубиш, но ако стъпваше по пречките и не вдигаше шум, Лира спокойно можеше да обходи станцията от единия до другия край. Също като в Джордан, пан, прошепна тя когато подслушвахме в стаята за отдих. Ако не го беше направила тогава, нямаше да се случи всичко това. Тихичко изписка той в отговор. Значи сега трябва да поправя стореното, нали така? Тя се замисли за миг, като се мъчеше да определи в коя посока горе-долу се намира заседателната зала, накрая се реши. Пътешествието далеч не можеше да се нарече леко. Трябваше да пълзи на лакти и колене, защото беше твърде ниско, за да се изправи повече. Често и се налагаше да прескачат ръбите за парното или да се промушва под тях. Металните олии, по които се движеше, изглежда вървяха точно над вътрешните стени и тя усещаше стабилността им. Но краищата им бяха толкова остри, че кокалчетата на пръстите и коленете й се разкървавиха. Не след дълго цялата беше натъртена и прашна от главата до петите. Знаеше приблизително къде се намира а тъмната купчинка на дрехите и над спалнята беше жалонът, който щеше да й покаже обратния път. Можеше да каже коя от стаите е празна, защото там през плоскостите не се процеждаше светлина. От време на време чуваше гласове и се спираше да послуша. Но това бяха само готвачите в кухнята и сестрите в сестринската стая, които не казваха нищо интересно. Най-сет не стигна мястото, където по нейни изчисления – трябваше да се намира заседателната зала. Тук площадката беше празна, тръбите за парното и климатика тръгваха надолу, а плоскостите бяха равномерно осветени. Тя опря ухо в пода и чу бръмчене на мъжки гласове. Явно беше попаднала където трябва. Заслуша се внимателно и сантиметър по сантиметър пропълзя до мястото, откъдето се чуваше най-добре. Просна се в металния улей и подаде глава отстрани, за да чува какво се говори отдолу долиташе потракване на прибори, звън на чаши и бълбукане на течност. По всичко личеше, че разговарящите вечерят. Говореха четирима души, госпожа Колтър и трима мъже. Обсъждаха бягството на демоните. Кой отговаря за този участък? Прозвуча нежният, мелодичен глас на госпожа Колтър. Един младши сътрудник, Маккей, отговори и мъжки глас. Но има механизми, предназначени да предотвратяват подобни инциденти явно не са задействали. Извинете ме, но не е така, госпожо Колтър. Маккейни уверява, че е заключил всички клетки, преди да излезе от сградата днес в 11. Външната врата по никакъв начин не би могла да остане отворена, защото той е влязал и излязал през вътрешната, както обикновено. Вратите се заключват с шифър и в паметта на устройството има запис, че той е въведен. В противен случай се задейства алармата, но не се е задействала. Възрази госпожа Колтер. Задействала се е, но по времето, когато всички са били отвън заради учебната тревога. Добре, а когато влязохте, за съжаление и двете аларми са на едно и също захранване. Това е грешка при проектирането, която трябва да поправим. Което означава, че когато след тревогата сме изключили пожарната аларма, другата автоматично също се е изключила. Това би могло лесно да бъде засечено, защото след всяко прекъсване на нормалната работа се извършват проверки, но тогава пристигнахте, вие и пожелахте да се срещнете веднага с лабораторния екип във вашата стая. Ето защо никой не успя да се върне в лабораторията още известно време. Разбирам. Хладно изрече госпожа Колтър. В такъв случай и демоните явно са освободени по време на самата учебна тревога. Това разширява кръга на заподозрените. Практически всеки възрастен в станцията би могъл да е извършителят. Замисляли ли сте се върху това? А вие замисляли ли сте се, че извършителят може да е и дете? Попита някой. Тя не отговори и мъжът продължи. Всички възрастни имаха определени задачи, които би трябвало да погълнат цялото им внимание. Задачите бяха изпълнени до една. Няма никаква възможност някой от персонала да е отворил унази врата. Никаква. Значи или е бил някой външен дошъл с ясното намерение да извърши точно това, или някой от децата е намерило пътя до там, отворило е вратата и клетките, и после се е върнало пред главния корпус. И какво разследване предприехте, попита госпожа Колтър, но след миг добави. Всъщност не, не ми казвайте. Разберете ме добре, доктор Купър, не ви опреквам от някаква заедливост. Трябва да бъдем извънредно внимателни. Това, че двете аларми са на едно захранване, е невероятен пропуск, който трябва да се поправи веднага. Дали началникът на тартарската стража не може да ви помогне в разследването? Просто ви споменавам това като една от възможностите. Между другото, къде бяха тартарите по време на тревогата, предполагам, че вече сте мислили върху това. Разбира се, уморено изрече мъжът. Охраната патрулираше от първия до последния човек. Те си водят записи много грижливо. Сигурна съм, че давате най-доброто от себе си каза тя. Е, какво да се прави? Много жалко. Но стига толкова по този въпрос. Кажете ми за новия сепаратор. О, имаме голям напредък, изрече докторът с видимо облегчение. При първия модел съществуваше реален риск пациентът да умре от шок, но този вече е несравнимо по-съвършен. Скрелингите го правят по-добре и без апарати. Обади се за пръв път третият мъж. Имат многовековен опит. Намеси се друг но отначало разкъсването беше единствената възможност, каза докторът, макар че се отразяваше много зле на операторите. Ако си спомняте, трябваше да освободим по тази причина много хора. Първият голям пробив обаче дойде с прилагането на опойката в комбинация с амбарния скалпел на майщат. Това ни позволи да намалим смъртността от оперативен шок до по-малко от 5%. А новият инструмент, попита госпожа Колтър, Лира усети, че трепери кръвта блъскаше лудо в ушите й. Пантелеймон, превърнат в хермелин, се притисна силно до нея и прошепна. Тихо, лира, няма да го направят. Няма да им позволим да го направят. Да, ключа към този нов метод ни даде едно любопитно откритие на самия лорд Азриел. То се състои в това, че сплавта от манган и титан има свойството да разделя тялото от демона. Между другото, какво става с лорд Азриел, вероятно не сте чули, отвърна госпожа Колтър, че лорд Азриел беше осъден условно на смърт. Едно от условията да бъде пратен вместо това в изгнание в Свалбарт беше да се откаже напълно от философските си изследвания. За съжаление обаче той е успял по някакъв начин да се здобие с книги и апаратура и е довел еретичните си проучвания до там, че вече е опасно да бъде оставен жив. Във всеки случай, дисциплинарният съд на църквата вече обсъжда този въпрос и е твърде възможно присъдата му да бъде изпълнена. Но да се върнем на новия ви инструмент, докторе. Как действа той? Ах, да, смъртна присъда, казвате. Боже праведни. Извинете ме. И така, новият инструмент. Сега провеждаме наблюдение какво става, когато пациентът е в съзнание. Ясно е, че процесът на майща тук не върши работа. Ето защо разработихме един вид гилотина. Острието е изработено от манганово-титанова сплав, а детето и демонът се поставят в кабинки от същата сплав, съединени помежду си. При това положение, естествено, връзката им се запазва. После острието пада рязко между тях и връзката се прекъсва. Те вече са отделни същества. Бих искала да го видя, каза госпожа Колтър. Надявам се скоро, но сега съм много уморена. Мисля да си легна. Искам да видя утре всички деца. Ще разберем кой е отворил унази врата. Чу се шум на отмествани столове, вежливи пожелания за лека нощ и затваряне на врата. После Лира чу как останалите отново седнаха и продължиха разговора си, но вече по-тихо. Какво ли е намислил лорд Азриел? Струва ми се, че е стигнал до съвсем друга идея за естеството на пръха. Там е цялата работа. Това си е чиста ерес, а дисциплинарният съд на църквата. Не може да допусне каквито и да било други интерпретации, освен наложените от нея. Освен това, той иска да експериментира. Да експериментира. Спръха. Тихо. Не викайте толкова. Мислите ли, че ще ни натопи? Не, не. Смятам, че добре се справихте с нея. Притесняваме отношението й. Искате да кажете, че е ненаучно? Именно. Усещам някаква лична заинтересованост. Неприятно ми е да използвам тази дума но ми се вижда някак кръвожадно. Малко силно казано. Спомняте ли си първия експеримент, когато тя нямаше търпение да види как ще ги откъснат един от друг? Лира не можа да се сдържи и сподавено извика. В същия миг кракът и е неволно изрита подпорната. Какво беше това? От към тавана е... Бързо. Отново шум на отместени столове, тропот, влачене на маса. Лира се опита да използи по-далеч, но мястото беше толкова малко, че още преди да е изминала 2 метра, плоскостта на тавана до нея се мести и тя се озова лице в лице с слисан мъж. Беше толкова близо, че се виждаше всяко косъмче на мустаците му. Той беше не по-малко стреснат от нея, но имаше по-голяма свобода на движение. Мъжът пъхне ръка в пролуката и я сграбчи за китката. Дете, не я пускай! Лира впи за федрата, покрита с лунички ръка. Мъжът извика, но не я пусна, макар че по кожата му изби кръв. Пантелеймон съскаше и ръмжеше, но напразно. Мъжът беше далеч по-силен от нея и продължи да дърпа, докато другата й ръка, вкопчена в подпорната, се изкубна и тя почти се изхлузи в стаята. Лира безмълвно се бореше. Беше вплела крака в острия, режещ метал над нея и драскаше, хапеше и щипеше с яростта на дива котка. Мъжът пъшкаше и стенеше от болка и напрежение но продължаваше да я дърпа. Тогава силите внезапно я напуснаха. Сякаш нечия чужда ръка я е сграбчи отвътре и се опита да изтръгне нещо от нея. Нещо съкровено и безценно. Усети как отмалява и започва да й се гади. Беше зашеметена и почти парализирана. Един от мъжете държеше Панталеймон, беше стиснал демона и в човешките си ръце, и бедният Панталеймон трепереше неудържимо от ужас и отвращение. Лира протегна ръце към него, и той се опита да се изтръгне, за да се скрие в преградките й. Двамата застинаха. Бяха пленници. Тя усещаше тези ръце. Това беше забранено. Никой не биваше да го докосва. Каква подлост! Сама ли беше? Майче е сама. Коя е? Новото момиче. Онова, което самоедите доведоха. Да, нали не мислиш, че тя, демоните, би могла. Но едва ли сама? Дали да казваме? Това съвсем ще ни довърши, не мислиш ли? Да, по-добре да не знае. Какво да правим сега? Не можем да я върнем при другите деца. Не, в никакъв случай. Мисля, че ни остава само едно. Сега налага се. Не можем да чакаме до сутринта. Тя иска да присъства. Можем да го направим и сами. Не е нужно да намесваме и други. Мъжът, който явно беше главният от тримата, се поколеба, но след миг кимна. Добре, направете го сега. Иначе тя ще проговори. Шокът ще й затвори устата. Няма да помни коя е какво е видяла, какво е чула. Хайде, Лира не можеше да говори. Не беше в състояние дори да си поеме дъх. Остави се да я пренесат през станцията, по празните бели коридори, край стаите, от които се чуваше тихо анбарно бръмчене, край спалните, където децата спяха с демоните до главите си и сънуваха заедно с тях тя не откъсваше поглед от Пантелеймон, който се мъчеше да се изтръгне и да иде при нея, а очите му бяха впити в нейните. Стигнаха метална врата, която се отваряше с помощта на голямо колело. Чу се свистене на въздух и пред тях се откри ярко осветено помещение с блестящи бели плочки и уреди от неръждаема стомана. Страхът ти се превърна в почти физическа болка, когато ги проснаха върху клетката от сребриста мрежа, над която беше надвиснало матово сребристото острие, готово да ги раздели навеки. Най-сетне гласът и се върна, и тя изпищя. Писъкът отекна сред блестящата белота на стаята, но тежката врата вече беше затворена. Можеше да крещи така цяла вечност и никой нямаше да я чуе. Но Пантелеймон бе успял да се изтръгне от омразните ръце. Беше лъв, беше орел, нахвърляше се върху тях с острите си ногти, огромните криле, пляскаха свирепо, после се превърна във вълк, в мечка, в пор, нападаше, ръмжеше, дереше. Поредица от светкавични трансформации, като през цялото време скачаше, летеше и се изплъзваше, докато непохватните им ръце се мятаха и ловяха празния въздух. Но и те имаха демони. Не бяха двама срещу трима, а двама срещу шестима. Язовецът, бухалът и бабуинат правеха всичко възможно да притиснат Панталеймон и Лира им защо? Защо го правите? Помогнете на нас. Не бива да помагате на тях. Тя риташе и хапеше по-яростно от всякога и мъжът, който я държеше, за миг я пусна. Беше свободна. Пантелеймон се метна като мълния към нея и тя го притисна до гърдите си, а той заби острите си ногти в нея и тази болка й беше близка и скъпа. Никога, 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 извика Лира и се облегна на стената, готова да се брани до смърт но те отново се нахвърлиха върху нея, трима големи жестоки мъже. А тя беше само едно дете, замаяно от ужас. Изтръгнаха Пантелеймон от ръцете й и го хвърлиха върху мрежата, а нея проснаха от другата страна. Между тях имаше мрежеста преграда, но той още беше част от нея, двамата все още бяха едно цяло. Още няколко мига той щеше да бъде душата и сърцето й. Сред риданията й, тежкото дишане на мъжете и дивия, война демона, и се прокрадна друг звук, тихо бръмчене. Един от мъжете, чийто нос беше разкървавен, натискаше бутоните по някакъв пулт. Другите двама погледнаха нагоре. Тя проследи погледите и ми застина. Голямото сребристо острие бавно се издигаше нагоре и отразяваше ярките светлини на стаята. Последният миг в живота й на пълноценно същество. Какво става тук? Тих, мелодичен глас. Нейният глас. Всички замръзнаха по местата си. Какво правите? И кое е това дете? Тя не успя да довърши, защото в този миг я позна. Пресълзи Лира я е видя как се приближава до една пейка и се вкопчва в нея. Лицето й, толкова красиво и спокойно, сега беше измъчено и разкривено от ужас. Лира прошепна тя. Златистата маймунка се хвърли към панталемон и го издърпа от мрежата. Лира също скочи като ожилена. Панталеймон се изтръгна от грижовните ръце на маймунката и тръгна с залитане към Лира, за да се сгуши в прегръдките й. Никога, никога, прошепна момичето, скри лице в козината му и усети ударите на сърцето му, докато той се притискаше в нея. Двамата стояха вкопчени един в друг, като корабокрушенци на необитаем бряг. Лира чуваше, че госпожа Колтър говори нещо на мъжете, но дори не се опитваше да долови смисъла на думите й. После напуснаха омразната стая заедно. Госпожа Колтър я подкрепеше, почти я носеше по коридора, докато стигнаха някаква врата. Вътре имаше легло, въздухът тухаеше, светлината беше мека и приглушена. Госпожа Колтър нежно я е сложи на леглото. Лира така здраво притискаше Панталеймон до гърдите си, че ръцете й трепереха от усилието. Нежна ръка я погали по косата. Мое скъпо, скъпо дете. Промълви нежният глас. Как попадна тук? 17. Вещиците. Лира стенеше и трепереше неодържимо, сякаш току-що я бяха измъкнали от ледено студена вода. Пантелеймон се притискаше до голата и кожа под дрехите, милваше я и се опитваше да й помогне да дойде на себе си. Но през цялото време усещаше присъствието на госпожа Колтър, която приготвяше някаква отвара и най-вече на златистата маймунка, чието твърди пръстчета бързо опипаха тялото на Лира, и напипаха турбичката на кръста й. Седни, миличка, и изпи това, каза госпожа Колтър и нежно пъхна ръка зад гърба и, за да я повдигне. Лира цялата се сви, но Пантелеймон и прошепна мислено. Можем да сме в безопасност, само ако се преструваме. Тя отвори очи и откри, че са пълни с сълзи. И за своя изненада и срам се разрида неудържимо. Госпожа Колтър избърса очите й с напарфюмирана кърпичка, като съчувствено мърмореше нещо. В това време маймунката държеше чашата й. Поплачи си, миличка. Ласкаво изрече жената, и Лира реши, че трябва да престане на всяка цена. Опита се да спре сълзите, стисна устни и сподави риданията, които още я разтърсваха. Пантелеймон играеше същата игра. Да ги излъжат, да ги надхитрят. Той се превърна в мишка и проползя до маймунката, за да подуши отварата. Беше съвсем безобидна. Обикновена лайка. Пантелеймон се прокрадна обратно до Лира и прошепна. Пи! Тя седна в леглото и хвана горещата чаша с две ръце, като духаше и сърбаше. Беше свела поглед. Трябваше да се преструва, че никога в живота си не се е чувствала по-зле. Лира, скъпа, промалви госпожа Колтър, като я галеше по косата. Мислех си, че никога вече няма да те видя. Какво стана? Изгуби ли се? Сигурно някой те е извел от апартамента ми. Да, промърмори Лира. Кой скъпа? Мъж и жена? От гостите ли? Да, майче, да. Казаха ми да отида да ви донеса нещо от долния етаж. И аз тръгнах, а те ме хванаха и ме откараха на някъде с някаква кола. Но когато спряха, аз побегнах и те не успяха да ме хванат. Само, че не знаех къде съм. Отново я разтърсиха ридания. Но този път по-слаби и никак не й беше трудно да си даде вид, че споменът за случилото се е разстроил. Тръгнах да скитам наоколо и се опитвах да се върна обратно. Но тогава ме хванаха лакомиите. Качиха ме на един камион с още няколко деца и ме отведоха в някаква голяма сграда. Не знам къде точно се намира. С всяка изминала секунда, с всяка изречена дума, Лира усещаше как силите й се връщат. Сега, когато вършеше нещо трудно, добре познато и непредсказуемо в повечето случаи, с други думи, лъжеше тя отново се почувства господарка на положението. Това беше същото усещане, което и даваше властта на телетиометъра. Трябваше да внимава да не каже нещо съвсем неправдоподобно, на някои места да се изразява мъгляво, а друг път да измисля цветисти подробности. С две думи, да прояви цялата си артистичност. Колко време те държаха там, попита госпожа Колтър. Пътешествието на Лира по каналите и после с циганите беше отнело седмици трябваше добре да го пресметне. Тя си измисли някакво пътуване с лакомиите до Тролезунт, после бягство, всичко това наситено с подробности, които разходките из града и бяха дали. Имаше и черна работа в Ейнарсоновия бар и кратка служба в някаква ферма във вътрешността на сушата. А накрая и самоеди, които уши я бяха хванали и я бяха отвели в болвангар. Те искаха, искаха да отрежат. Тихо, тихо, скъпа. Ще разбера какво е станало. Но защо искаха да ми сторят това, никому нищо не съм направила. Всички деца ги е страх от това, което става тук, но никой не знае какво е то. Толкова е ужасно. По-лошо от всичко друго. Защо го правят, госпожо Колтър? Защо са толкова жестоки? Стига, стига. Вече нищо не те заплашва, миличка. Никога няма да позволя да ти сторят подобно нещо. Вече знам, че си тук и няма да го допусна. Никой вече не може да ти навреди, скъпа моя. Но те го правят с другите деца. Защо? Виж, скъпа! Заради праха, нали? Те ли ти казаха? Докторите? Децата го знаят. Всички говорят за това, но никой не знае със сигурност. И едва не го направиха на мен. Вие трябва да ми кажете. Вече нямате право да го пазите в тайна. Лира, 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 скъпа, това са големи и трудни за разбиране идеи прахът и така нататък. Децата не бива да се занимават с подобни неща, но докторите го правят за доброто на самите деца, миличка. Прахът е нещо лошо, нещо грешно, нещо зло и пагубно. Големите и техните демони са така заразени от пръха, че за тях вече всичко е изгубено. Не може да им се помогне, но една бърза операция. И децата вече са в безопасност. Пръхът вече няма да полепва по тях. Те са свободни, щастливи и Лира си спомни малкия Тони Макариус. Наведе се рязко напред и повърна. Госпожа Колтър се отдръпна и я загледа. Добре ли си, скъпа? Върви в банята. Лира преглътна мъчително и избърса очите си с опакото на ръката. Не бива да ни причинявате това, изрече тя. Просто ни оставете на мира. Баз държа, че лорд Азриел не би го допуснал, ако знаеше какво се върши. Ако по вас, по него, по ректора на Джордан и по всички големи има прах, Значи така трябва да бъде. Когато изляза от тук, ще разкажа на всички деца по света за това. Пък, щом е толкова хубаво, защо не им позволихте да довършат започнатото? Ако беше толкова хубаво, трябваше да ги оставите да го направят и да се радвате. Госпожа Колтър поклати глава и се усмихна тъжно. Скъпа, понякога хубавите неща ни причиняват болка и съвсем естествено е, ако ти си разстроена, и околните да се разстроят но това не значи, че ще ти отнемат демона. Той ще остане с теб. Бог ми е свидетел, много от възрастните тук са преминали през такава операция. Сестрите съвсем нямат нещастен вид, не мислиш ли? Лира примигна. Внезапно проумя странната безлична незаинтересованост на сестрите и сънливостта на послушните им демони. Реши обаче да не казва нищо и да си държи устата затворена. Скъпа никой не би си и помислил да извърти операция на дете, без да са преминати изпитания. И никой не би отнел изцяло демона на едно дете, едно малко рязване, и всичко е мирно и тихо. Завинаги. Виждаш ли, демонът е чудесен приятел и спътник, докато човек е малък, но във възрастта, която наричаме пубертет, възраст, която много скоро и ти ще достигнеш, скъпа, демоните ти внушават множество тревожни чувства и усещания и това отваря пътя на пръха една малка операция преди това и вече нищо няма да те тревожи и демонът ти остава с теб. Но връзката е прекъсната. Като, като чудесен домашен любимец, най-милият на света, на теб не били ти харесало това, нагла лъжкиня, какви безсрамни лъжи си пеше само. Дори и да не знаеше, че е лъжът, Тони Макариус и демоните в клетките го доказваха. Тази мисъл пак би се сторила отвратителна нейната душа и сърце, скъпият и другар да бъде откъснат от нея и превърнат в домашен любимец. Лира кипеше от омраза, а Пантелеймон в ръцете й придоби облик на пор, най-грозното и злобното от всичките му превъплъщения и изсъска. Но и двамата не казаха нито дума. Лира притисна силно Пантелеймон и остави госпожа Колтър да я погали по главата. Изпи си лайката, поткани жената. Ще наредя да ти внесат легло тук. Не е нужно да се връщаш в спалнята при другите момичета, след като те открих, малка помощнице. Моята любимка, най-добрата помощница на света. Знаеш ли, скъпа, че претърсихме цял Лондон заради теб? Заедно с полицията преровихме всеки град в страната. О, толкова ми липсваше. Нямам думи да ти кажа колко се радвам, че те намерих. В това време златистата маймунка неспокойно обикаляше наоколо, скачаше върху масата настаняваше се на рамото на госпожа Колтър и шепнеше на ухото й, крачеше по пода с навирена опашка. Това издаваше досадата на госпожа Колтър, която накрая все пак излезе наяве. Лира, скъпа, каза тя. Мисля, че преди да тръгнеш от Джордан, ректорът ти е дал нещо. Така ли е? Дал ти е летиометъра, който му е бил поверен преди време. Това е твърде ценна вещ, за да се разнася насам натам. Знаеш ли, в целия свят има не повече от два-три. Предполагам, че ректорът ти го е дал, за да стигне до лорд Азриел. И ти е заръчал да не ми казваш, нали? Лира изкриви уста. Да, виждам, че съм права. Няма значение, скъпа. Ти така или иначе не ми каза. Не си нарушила обещанието си. Но чуй ме, миличка, този уред не бива да остава без надзор. Толкова е рядък и деликатен, че не бива повече да го излагаме на опасност. А защо да не отиде у лорд Азриел? Попита Лира. Заради онова, което прави той. Знаеш, че е пратен в изгнание, защото е намислил нещо лошо и опасно. Той има нужда от алетиометъра, за да осъществи плана си. Но повярвай ми, скъпа, уредът за нищо на света не бива да попада в неговите ръце. Ректорът на Джордан е изпаднал в голяма заблуда. Но сега вече знаеш и най-добре ще е да ми го дадеш, нали? Няма да ти се налага да трепериш над него и да се чудиш кому и за какво е притрябвала тази глупава играчка. Лира се запита как е възможно някога да е смятала тази жена за умна и очарователна. Затова, ако е от теб, скъпа, най-добре ми го дай аз да се грижа за него. Той е в турбичката на кръста ти, нали? Много умно да се сетиш за това. Ръцете й се пресегнаха към талията й и бързо развързаха пояса. Лира стисна зъби златистата маймунка се промъкваше към леглото, разтреперана от нетърпение, притиснала черните си ръчички към устата. Госпожа Колтър дръпна пояса и развърза турбичката, като дишаше пресекливо. Извади овитото в черно кадифе пакетче, разгърна го и откри вътре тенекиената котийка, която Юрек Бирнисон беше измайсторил. Панталеймон отново беше див котарак, готов за скок. Лира придърпа крака към себе си, и бавно ги спусна към пода, та да може да побегне, когато настъпи мигът. Какво е това? Попита изумена госпожа Колтър. Каква смешна тенекийка! Да не би да си го сложила вътре за по-сигурно скъпа, всичкият този мах. Много си предпазлива. Още една котийка. При това запоена. Кой ги направи, миличка? Тя беше твърде заета с отварянето на цилиндрите, за да дочака отговора. В чантата си държеше нощче с множество приспособления, и сега отвори едно от тях и го заби в котийката. Тутък си яростно бръмчене изпълни стаята. Лира и Пантелеймон не помръдваха. Госпожа Колтър, любопитна и нетърпелива, дръпна капачето, а златистата маймунка се наведе да вижда по-добре. Летящият шпионин излетя мълниеносно от котийката и се блъсна в лицето на маймунката. Тя извика и отскочи назад. Госпожа Колтър също почувства удара, извика от болка и оплаха заедно с демона си, а дяволът с часовников механизъм започна да се катери бързо по нея, по гърдите и гърлото и право към лицето. Лира не се колеба дълго. Панталеймон се хвърли към вратата и тя го последва, дръпна дръжката с все сила и побегна така, както не беше бягала в живота си. Пожарната аларма, извика Панталеймон, докато се носеше стремително пред нея. Лира видя копчето на следващия ъгъл и с един отчаян удар разби стъклото докато тичаше към спалнята, разби още две стъкла, а в коридора не изкачаха хора, които се озъртаха да видят къде гори. Беше близо до кухнята, когато в ума на Пантелеймон проблесна дръска мисъл и тя влетя вътре. Разви до край всички кранове на гъста и метна клечка кибрит към най-близкия котлон, после смъкна от един рафт чувалче с брашно и го удари в ръба на масата с такава сила, че се вдигна бял непрогледен облак беше чувала, че брашното може да избухне, ако се разпилее близо до открит огън. После изтича навън и с все сила хукна към спалното помещение. Коридорите вече бяха пълни. Децата тичаха насам натам, изпълнени с радостна възбуда, защото думата бягство се носеше от уста на уста. Най-големите тичаха към килерите, където държаха връхните дрехи и подкарваха и по-малките. Възрастните се опитваха да овладеят положението, но никой не разбираше какво става. Навсякъде беше пълно с хора, които крещяха, блъскаха се и си проправяха път. Лира и Пантелеймон се носеха стремително като рибки, промъквайки се през тълпата към спалното помещение. В мига, в който стигнаха там, някъде отзад се чу мощна експлозия, която разтърси цялата сграда. Другите момичета бяха избягали. Стаята беше празна. Лира примъкна шкафчето въгъла, качи се върху него и измъкна вързопчето с дрехите си, като първата й работа беше да провери дали алетиометърът си е на мястото. Там беше. Тя навлече светкавично кожите, нахлупи качулката и се обърна към Пантелеймон, който извика от към вратата. Бързо, Лира изтича навън. За нейн късмет група деца, които вече бяха облекли топлите си дрехи, тичаха към изхода и тя се вмъкна между тях. Сърцето й биеше до пръсване. Знаеше, че или ще се измъкне, или ще умре пътят беше преграден. Огънят от към кухнята бързо се беше разпространил и част от покрива се беше срутил, макар да не беше ясно дали от брашното или от гъста. Хората се катереха по подпорките, за да се доберат до ледено студения въздух. Носеше се силна миризма на газ. После прозвуча нова експлозия, този път по-слаба и по-близка от първата. Взривната вълна събори няколко души и се разнесоха викове на ужас и болка. Лира се изправи и се изкатери по купчината отломки. Сред крясъците и стоновете на другите демони чу гласа на Панталеймон, който викаше Насам, насам. Въздухът, който вдишваше, беше леден. Дано другите деца да бяха намерили топлите си дрехи. Никак не й харесваше мисълта да избягат от станцията, само за да умрат от студ навън. Сега пожарът вече беше истински. Когато се озова върху покрива под нощното небе, тя видя пламъците да ближат краищата на огромна дупка в стената на сградата. Край главния вход се тълпяха деца и възрастни, но този път възрастните бяха много по-възбудени, а децата – далеч по-оплашени. Роджер, Роджер, извика Лира. Пантелеймон, който се оглеждаше с зорките си очи на Бухал, съобщи, че го е видял. Миг по-късно двамата вече бяха заедно. Кажи им да вървят с мен, извика Лира в ухото му. Няма да искат съвсем са се паникьосали. Кажи им какво правят онези с децата, които изчезват. Отрязват ги от демоните им с един голям нож. Кажи им какво видят днес следобед за всичките онези демони, които пуснахме. Кажи им, че същото ще се случи и с тях, ако не се махнат. Роджер стоеше с зяпнала уста, но накрая се окопити и хукна към най-близката група от колебаещи се деца. Лира направи същото и когато веста обиколи всички – някои от децата извикаха и притиснаха демоните си ужасени. Елате с мен, викаше Лира. Идват ни на помощ. Трябва да излезем от района на станцията. Хайде, бягайте! Децата я чуха и я последваха към алеята с лампите, а бутушите им скърцаха и трополяха по отъпкания сняг. Зад тях крещяха възрастни, но после се чу нов трясък, и още една част от сградата рухна. Във въздуха излетя облак от искри и пламъците и скочиха навън с шум на раздирано платно. Ала сред всичко това се чу още един звук, ужасяващо близък и смразяващ. Лира никога не го беше чувала, но го позна. Воят на тартарските демони вълци. Усети как коленете й умекват, а много от децата се обърнаха и застинаха, защото към тях се носеше с насочена пушка първият от тартарските стражи а до него си вееше призрачната грамада на демона му. После се появи втори, след него трети. Всички бяха фризници и нямаха очи. Или поне очите им не се виждаха зад прорезите в шлемовете. Единствените очи, които гледаха към децата, бяха кръглите тъмни дола на пушките и жълтите пламъчета над озъбените челюсти на демоните, от които капеше пяна. Лира се поколеба. Дори не си беше представила колко страшни са тези вълци. Сега, когато знаеше колко лесно хората от Болвангар, нарушават изконното табу. Мисълта за оголените зъби я накара да потрепери. Тартарите ги заобиколиха и застанаха в редица на входа на алеята с лампите, а демоните им бяха до тях дисциплинирани и стегнати като самите пазачи. Още миг и щеше да се оформи втора редица, защото продължаваха да пристигат нови тартари. Децата не могат да се бият с войници. Помисли си, Лира отчаяна. Това по нищо не приличаше на битките в Оксфордския глинозем да хвърляш буци кал по децата на тухларите. Дали тя си спомни как хвърли шепа глина в широкото лице на едно от момчетата на тухларите, което вече надделяваше над нея? То спря да изчисти калта от лицето си и тогава градските деца се нахвърлиха върху него. Тогава тя стоеше в калта, сега стоеше в снега. Също като онзи следобед, но с истинска стръв, Лира загреба шепа сняг и го хвърли в лицето на най-близкия войник. Целете се в очите, извика тя и хвърли втора топка. Другите деца последваха при Мерей, после на някой от демоните му хрумна да литне като лястовица заедно с топката и да я бутне право в прореза на шлема и всички останали се присъединиха към него. Минута по-късно всички тартари залитаха, плюеха и проклинаха, докато се опитваха да изчистят твърдия сняг от тесните цепнатини пред очите си. «Хайде!» – извика Лира и се хвърли през портата към осветената алея. Децата до едно хукнаха след нея, като се опитваха да избегнат озъбените челюсти на вълците. Краката сами ги носеха по алеята към мамещата тъмнина отвъд. Отзад долетя дрезгава команда и затворите на пушките изтракаха. Нов вик и после настъпи напрегната тишина, в която се чуваше само тропотът на бягащи крака и запахтяно дишане. Войниците се бяха прицелили и нямаше да пропуснат целта ала преди да натиснат спусъка, един от тартарите издаде задавен стон, а друг извика от изненада. Лира се обърна и видя на снега да лежи мъж, със стърчаща от гърба стрела, стрела с сиви пера. Той се гърчеше, потрепваше конвулсивно и храчеше кръв, а останалите войници се озъртаха да видят кой е пратил стрелата, но стрелецът не се виждаше никъде. Тогава право от небето долетя втора стрела, и улучи друг войник в тила. Мъжът се строполи, без да издаде звук, командирът им изкрещя нещо и всички вдигнаха поглед нагоре. Вещиците, извика Пантелеймон. В този миг те се появиха, изящни черни силуети, които се стрелкаха високо във въздуха, възседнали клонките от омаен бор, в чието иглички свистеше вятърът. Още една се спусна плавно надолу и пусна стрела. И още един мъж се строполи. Тартарите вдигнаха пушките и стреляха в тъмното небе, в нищото, в сенките и облаците, а върху тях се посипа дъжд от стрели. Командират на отряда видя, че пленниците почти са успели да избягат и нареди на една група да ги догони. В този миг се чуха писъци, децата спряха и се обърнаха ужасени назад. От мрака отвъд осветената алея изникна чудовищен силует, който се хвърли срещу тях. Юрек Бирнисон извика Лира. Имаше чувството, че ще се пръсне от радост. Мечокът като че не усещаше тежестта на бронята. Той прелетя край Лира и се вряза в тартарите. Войници, демони и пушки се разхвърчаха на всички страни. Юрек Бирнисон се закова на място, извъртя се мощно и грациозно и замахна с ръце. Тутък си от двете му страни се строполи по един тартарски войник. Един от демоните, огромна вълчица, се хвърли върху него. Той е пресрещна с удар във въздуха. Улумна ярък пламък и тя се стовари свой на снега, силно изсъска и след миг вече я нямаше. Човекът й умря заедно с нея. Тартарският командир не се поколеба пред лицето на тази атака от две страни, рязко изкрещя поредица от команди и отрядът му се раздели на две. Едната част трябваше да отблъсне нападението на вещиците, а другата, по-голямата, да се изправи срещу мечока. Наемниците бяха храбри, никой не би могъл да го отрече. По четирима те се отпускаха на едно коляно и стреляха, сякаш бяха на учение, без да трепнат пред напиращата към тях чудовищна грамада. И след миг срещаха смъртта. Юрек продължаваше да нанася удари, громеше, рушеше, ръмжеше, а куршумите отлитаха от него като мухи, без да го засегнат. В това време Лира подканеше децата да бързат, да излязат от осветената алея. Тартарите бяха опасни, но далеч по-опасни бяха възрастните в Болвангар. Тя крещеше, размахваше ръце и побутваше децата. «Къде отиваме?» – попита някой. «Там има само сняг. Идват ни на помощ», – обясни Лира. «Педесет цигани, може би дори повече. Сигурно ще има и ваши роднини. Всички цигански семейства, които са изгубили дете, са пратили хора. Аз не съм циганин. Обади се едно момче. Няма значение. И теб ще те вземат. Къде? Свъдливо попита някой. От дома. Точно за това съм тук, за да помогна да ви спасят. Аз доведох циганите тук. Само трябва да повървим малко и ще ги открием. Мечокът е с тях, така че едва ли са далече. Видяхте ли го той мечок? Възкликна едно момче. Когато смачка демона, човекът умря, сякаш някой му изтръгна сърцето не знаех, че демоните също могат да бъдат убити, обади се друго дете. Сега всички говореха. Вълнението и облегчението им бяха развързали езиците. Но това нямаше значение, достатъчно беше, че се движат. Вярно ли е, че правят такива неща, каквито ти разправяш? Попита едно от момичетата. Вярно е, отвърна Лира. Никога не съм допускала, че ще видя човек без демон. Но докато идвахме насам, срещнахме онова момче, което нямаше демон. То през цялото време питаше за него, дали ще го намери. Казваше се Тони Макариус. Аз го познавам. Обади се някой. А след него и още няколко гласа. Да, отведоха го преди около седмица. Е, те му бяха отрязали демона, продължи Лира. Знаеше как ще им подейства това. И малко след като го намерихме, умря. Те държаха всички демони, които бяха отрязали в клетки в квадратната постройка отзад. Вярно е, потвърди Роджер. Алира ги пусна по време на учебната тревога. Да. И аз ги видях. Намеси се били коста. Отначало не знаех какво са, но после ги видях да отлитат сонзи гасок. Но защо го правят? Попита едно момче. Защо отрязват демоните на хората? Това е мъчение. Защо им е притрябвало да го правят? Прахът. Колебливо предположи някой. Прахът. Презрително се изсмя момчето няма такова нещо. Те си измислят. Не им вярвам. Я погледнете. Обади се някой. Вижте какво става с Цепелина. Всички обърнаха глави нататък. Отвъд осветената алея, където битката още продължаваше, дългото тяло на Цепелина вече не се рееше свободно около пилона. Единият му край се беше смъкнал надолу, а зад него се издигаше кълбото на «Балонът на Ли Скорсби», извика Лира и плесна с ръце. Другите деца не разбираха нищо. Лира отново ги поведе напред, като се чудеше как аеронавтът е стигнал толкова далеч. Беше ясно какво се опитва да направи – да напълни балона си с газ от дирижабала и да избяга, като същевременно отнеме на хората от станцията всяка възможност за преследване. «Хайде, движете се, иначе ще замръзнете!» – подвикна тя. Защото някои от децата трепереха и хленчеха от студ а демоните им виеха тъничко. Пантелеймон започваше да се дразни. Превърна се в росомаха и се озъби на демона Катеричка, на едно от момичетата, който се беше отпуснал на рамото на детето и тихо скимтеше. Влез под пълтото й, стани голям и я стопли. Оплашеният демон тутък си пропълзя под анорака на момичето. Бедата беше там, че изкуствената коприна топлеше по-малко от истинските кожи, независимо колко дебело беше подплатена с кухи влакна. Някои от децата имаха вид на пухкави топки, но дрехите им бяха произведени в фабрики и лаборатории, където не знаеха какво е истински студ и не изпълняваха предназначението си. Дрехите на Лира имаха опърпан вид и миришеха, но я пазеха от студа. Ако не открием скоро циганите, няма да издържат прошепна тя на Пантелеймон. Карай ги да вървят, каза тихо той в отговор. Спрът ли? С тях е свършено. Знаеш какво каза отец Корам? Отец Корами беше разказвал много истории за собствените си пътешествия на север, а също и госпожа Колтър, доколкото изобщо можеше да и се вярва. Но в едно и двамата бяха единодушни, че не бива да спираш. Колко още ще вървим? Попита едно малко момче. Тя ни кара да вървим, за да ни убият. Обади се друго дете. По-добре да сме тук, отколкото вътре, измърмори някой. Не искам да вървя повече. В станцията е топло, има храна и мляко. Но тя гори. Какво ще правим тук? Ще умрем от глад. В ума на Лира се тълпяха въпроси, стремителни и неуловими като вещици, а някъде отвъд пределите на досегаемото трептеше и сияеше с ослепителен, блясък нещо, което тя не проумяваше. То обаче и даде сили да измъкне едно момиче от преспата, в която беше затънало, да смушка някакво момче, което се мутаеше безцелно, и да извика на останалите. Не спирайте! Вървете по мечата следа! Той е дошъл с циганите, значи следите му водят до тях. Продължавайте да вървите. Започнаха да падат едри снежинки. Скоро следите на Йорек, Бирнисон, съвсем щяха да се изгубят. Светлините на Болвангар вече не се виждаха, само слабите от блясъци на пожара трептяха в далечината. Единствената светлина идеше от бялата покривка, застилаща земята. Гъсти облаци забулваха небето и скриваха луната и северното сияние но макар и с труд, децата все още различаваха дълбоката бръзда, която беше прокарал Юрек Бирнисон в снега. Лира ги окоражаваше, подвикваше, раздаваше плесници, подкрепяше, ругаеше, теглеше и носеше, а Панталеймон следеше поведението на демоните и казваше какво е нужно да се направи. Ще ги измъкна, повтаряше си тя. Дошла съм тук да ги измъкна и ще го направя по дяволите. Роджер и помагаше Абили Коста, който имаше по остър поглед от повечето деца, вървеше най-отпред. Скоро снегът стана толкова гъст, че трябваше да се вкопчат един в друг, за да не се изгубят. Ако легнеха и се топлеха, ако прокопаеха дубки в снега, Лира пропъди тази мисъл. През цялото време и се причуваха разни неща. Бръмчене на мотор, но не рев на цепелин, а тънко жужене като настършел, което то се чуваше ясно, то заглъхваше. И вой, кучета, в прегатни и той беше твърде далеч, за да е сигурна, а милионите снежинки обвиваха всичко като обвата, кръжаха и се въртяха под поривите на вятъра. Може би бяха в прегатните кучета на циганите или пък дивите духове на тундрата, а защо не и онези освободени демони, плачещи за своите деца, привиждаше и се. В снега не можеше да има светлини. Сигурно и те бяха призраци. Освен ако не бяха направили кръг, и сега се приближаваха отново към светлините на Булвангар. Но това бяха малки жълти пламъчета на фенери, а не ярките лъчи на анбарните лампи и се движеха, а воят вече звучеше по-близо. Още преди да се е уверила, че не сънува, Лира вече беше сред познати лица мъже, облечени в кожи, я прегръщаха. Могъщите ръце на Джон Фай я вдигнаха, а отец Корам се смееше от радост. Навсякъде, докъдето погледът и стигаше през виелицата, циганите прегръщаха децата, качваха ги на шейните, увиваха ги в кожи и им даваха да дъвчат тюленово месо. И Тони Коста беше тук, прегръщаше били, потупваше го лекичко с юмруци и пак го прегръщаше и го разтърсваше от радост. А Роджер, Роджер идва с нас, каза тя на отец Корам. Най-много заради него исках да дойда тук. Двамата ще се върнем в Джордан. Какъв е този вой? Отново виеше същият мотор, който и напомняше за летящия шпионин, оголемен хилядократно. Внезапно е връхлетя удар, който я е просна, а панталеймон не можеше да я защити, защото златистата маймунка. Госпожа Колтър, маймунката удряше, хапеше, драскаше панталеймон, който се преобразяваше така светкавично, че беше почти невидим. Той също не отстъпваше. Бодеше, удряше, разкъсваше. В това време госпожа Колтър, върху чието премръзнало лице сред кожите бяха изписани вълнуващите я чувства, дърпаше лира към моторната шейна. А тя се бранеше със същата стръв като демона си. Виелицата беше толкова силна, че през гъстия сняг не се виждаше нищо и в амбърната светлина на фаровете се въртяха само рояци снежинки. Помощ, извика лира на циганите, които бяха съвсем близо, но не можеха да я видят. Помощ, отче Корам, повелителю Фаа, Господи, помогнете ми! Госпожа Колтър изкрещя пронизително някаква заповед на езика на северните тартари. От снега изникнаха фигурите на цял отряд, въоръжени с пушки, а демоните им стояха до тях с оголени зъби. Командирът им видя борбата на госпожа Колтър с Лира, вдигна момичето с една ръка, сякаш беше кукла и го хвърли в шейната прозвуча изстрел, после втори, циганите бяха усетили какво става. Но да стрелят по невидима цел, когато не виждаха и своите, беше опасно. Тартарите, които бяха наобиколили шейната, можеха да стрелят на посоки, но циганите не смееха, за да не улучат лира. Тя се почувства уморена и отчаяна. С усилие се изправи и видя Пантелеймон все още да се бори с маймунката. Челюстите му на Росомаха бяха сключени около златистата и ръка той вече не се променяше, само стискаше здраво. А това кой беше? Нима Роджер? Да, Роджер, който се хвърли срещу госпожа Колтър с юмруци и ритници, привел глава. Но беше повален с един удар от най-близкия тартарин, сякаш беше муха. После настъпи невероятна бъркотия. Черно и бяло, мигновен зелен проблясък, неясни сенки, люшкащи се светлини, внезапен вихър размята снежните завеси, и в образувалата се пролука на с грохот и Бирнисон. Челюстите му изштракаха наляво, после надясно, огромната му лапа раздра нечия гръд. Бели зъби, черно желязо, мокра червена козина. После нещо вдигна с мощен тласък лира във въздуха, а тя се вкопчи в Роджер и го изтръгна от ръцете на госпожа Колтър. Демоните на двете деца, превърнати в птици, изпърхаха оплашено нагоре – и в същото време още някой се издигна стремително. Лира видя до себе си вещица, един от онези изящни тъмни силуети от висините, но достатъчно близо, за да я докосне. Вещицата държеше лък и протегна голите си бели ръце в този мраз, за да опъне тетивата, после пусна една стрела в най-близкия тартарин. Стрелата влезе през пролуката на шлема и се показа отзад, а демонът на мъжа, огромен вълк, се хвърли светкавично напред, но се стопи като дим още във въздуха. Лира и Роджер се държаха с отмалели пръсти за клонката от снежна мура, на която седеше с неподражаема грация млада вещица. Тя се наведе надолу и наляво и пред погледите на двете деца изникна от нищото огромната грамада на земята. Те тупнаха в снега, точно до коша на Ли и Скорсби. «Скачай вътре!» – извика тексасецът. «И приятелчето ти също!» «Видяхте ли мечока?» Лира се озърна и забеляза три вещици да държат въжето на балона, омутано около една скала. Качвай се, викна тя на Роджер и се прекатури през обвития с кожа край на коша, за да се намери насред снежна купчина. Роджер се стовари върху нея и в същия миг земята се разтърси от мощен рев. Давай, Юрек! Качвай се по-бързо, старче! Изкрещя ли и скорзби? Мечокът се прехвърли в коша, който започна зловещо да пръщи нов порив на вятъра размята снега и мъглата и в разчистеното пространство Лира видя всичко, което ставаше наоколо. Отряд цигани, водени от Джон Фаа, нападаше тартарите и ги изтласкваше към горящите развалини на Булвангар. Други цигани помагаха на децата да се качат на шейните и ги увиваха в кожи. Наоколо разтревожено се луташе отец Корам, подпирайки се на бастуна си, а пъстрият му демон прескачаше преспите, и се озърташе, сякаш търсеше нещо. Отец Корам, извика Лира, насам, старецът я чу и се обърна изумен към балона, който беше обтегнал въжето и все още оставаше ниско долу, само благодарение на усилията на вещиците. От коша размахваше ръце Лира. Лира! Възкликна той. Добре ли си, девойче? Наред ли е всичко? Всичко е наред, викна тя в отговор. Довиждане, отче Корам. Довиждане, да отведете всички деца от дома. Ще го направим, кълна се. Лек път, детето ми. И всичко хубаво. В същия миг аеронавтът даде знак и вещиците пуснаха въжето. Балонът излетя стремително и се издигна сред вихара на височина, каквато Лира не си беше и представила. Земята изчезна в мъглата, а те продължаваха да се издигат, все по-бързо и по-бързо. Двамата с Роджер лежаха на дъното на коша, вкопчени един в друг, притиснати от ускорението. Ли Скорсби подскачаше и се смееше от възторг и надаваше диви тексаски възгласи. Юрек Бирнисон спокойно се освобождаваше от бронята и трупаше отделните и части на купчина. Плющенето и свистенето на вятъра в игличките на омайния бор и разветите одежди подсказваха, че вещиците не са си тръгнали постепенно дишането на Лира се успокои. Тя седна и се огледа. Кошът беше много по-голям, отколкото си мислеше. По стените му бяха наредени полици с философски инструменти, купчини кожи, бутилиран въздух и множество други неща, толкова дребни, че не можеха да се видят добре в мъглата и снега. Това облак ли е? Попита тя. И явно. Уви приятеля си в кожите, преди да е станал на ледена висулка. Тук е студено, но ще стане още по-студено. Как ни намерихте? Вещиците ни помогнаха. Една от тях иска да говори с теб. Веднага, щом се измъкнем от облака, ще седнем и ще си поприказваме. Юрек, каза Лира, благодаря ти, че дойде. Мечокът тя, приседна и започна да ближе кръвта от козината си. От тежеста му кошът се беше наклонил силно на една страна. Но това не беше важно. Роджер беше настръхнал от страх но Юрек му обръщаше толкова внимание, колкото и на прелитащите снежинки. Лира се държеше за края на коша, над който едва успяваше да надникне и се взираше в виелицата. Само след няколко секунди балонът излезе от облака и продължи да се издига бързо нагоре. Каква гледка! Точно над главите им се извисяваше огромният купол на балона. Над него сияеше Аврора, по-блестяща и великолепна от всякога. Беше навсякъде около тях, и те бяха почти част от нея. Ослепителни ивици трептяха и се развяваха като ангелски крила. Каскади от изкряща светлина се спускаха по невидими скали и се превръщаха в кипящи въртопи и величествени водопади. Лира застина от изумление. А когато най-сетне се съвзе и погледна надолу, гледката я порази още повече. Докъдето стигаше погледът до самия хоризонт, във всички посоки се простираше безбрежно бяло море. Тук там се издигаха заоблени възвишения и хлътваха долини, изпълнени с мъгла, но всичко останало повече приличаше на плътен лед. И сред всичко това се мяркаха на групички по две и повече същите изящни тъмни фигурки, възседнали клонките от омаен бор, вещиците. Те летяха бързо, без видимо напрежение, нагоре и по посока на балона, като се накланяха на една страна на завоите. Една от тях – Унази, която беше стреляла с лъка срещу Тартарина и беше спасила Лира от госпожа Колтър, летеше до самия кош и сега за пръв път тя я видя ясно. Лира? Да. А вие сигурно сте Серафина Пекала? Да. Лира разбра защо е обичал отец Корам и какво е разбило сърцето му, макар да не знаеше нищо за тези неща само до преди минута. Той старееше и полека се превръщаше в немощен старец, а тя щеше да си остане млада още много години. Оттепли ли е тълкователят? Попита вещицата с глас, толкова наподобяващ прекрасната дива песен на Аврора, че Лира не разбра веднага смисъла на въпроса, вслушвайки се в сладката му мелодия. Да, тук е в джоба ми. Плясък на крила, възвести появата на нов спътник, който скоро се озова до нея демонът Гасок. Той бързо продума нещо и отлетя като описа голям кръг около издигащия се балон. Циганите са нанесли големи щети на Булвангар, обясни Сарафина Пекала. Избили са 22 мастражи и 9 от персонала, после са запалили всички оцелели части на сградата. От нея няма да остане нищо. А госпожа Колтер? От нея няма ни вест, ни кост. Тя нададе силен вик и другите вещици тутък си полетяха към балона. «Господин Скорсби, дайте въжето!» Много съм ви признателен, госпожо. Продължаваме да се издигаме. Предполагам, че ще летим нагоре още известно време. Колко от вашите ще са нужни, за да ни насочат на север? Ние сме силни, увери го тя. Ли Скорсби прикрепи дълго мутано въже към железния пръстен, придържащ въжетата в долната част на балона, където висеше кошат. Завърза го здраво и метна свободния край навън. Тутък си шест вещици полетяха към него хванаха го и започнаха да дърпат, обърнали клонките си по посока на полярната звезда. Балонът се понесе нататък. Пантелеймон, превърнат в речна рибарка, кацна на ръба на коша. Демонът на Роджер пропълзя да погледне, но бързо се върна обратно. Момчето вече спеше, заспал беше и мечокът. Само Ли Скорсби беше буден, дъвчеше невъзмутимо тънка пура и разглеждаше инструментите си. Е, Лира, знаеш ли защо отиваш при лорд Азриел? Попита Серафина Пекала. Лира беше изумена. За да му занеса алетиометъра, разбира се, продума тя. Никога не се беше замисляла върху това. Причината й се струваше очевидна. После обаче си спомни първия си потик. Това беше толкова отдавна, че почти го беше забравила. И, за да му помогна да избяга, трябва да му помогнем да се измъкне оттам. В мига, в който го изрече, Осъзна цялата нелепост на тази мисъл. Бягство от Свалбарт. Невъзможно. Поне ще опитам, добави тя опорито. Защо? Трябва да ти кажа някои неща, каза вещицата. За праха, попита Лира с надежда. Да, и за него. Но сега си уморена, а полетът ще трае дълго. Ще говорим, когато се събудиш. Лира се прозя. Дълбока прозявка, която трая близо минута, или поне така и се стори сънят я оборваше неудържимо, колкото и да му се противеше. Серафина пекала протегна ръка и докосна очите й. Лира се отпусна на пода, а Пантелеймон се превърна в хермелин и пропълзя на любимото си място за сън на врата й. Вещицата остана до коша и полетя заедно с балона по посока на Свалбард. Трета част. Свалбарт. 18. Мъгла и лед. Ли скор сби на трупа върху Лира Камара Кожи. Тя се сви до Роджер, и двамата спаха дълго, докато балонът се носеше към полюса. От време на време аеронавтът проверяваше уредите си, дъвчеше пурата си, която така и не запали заради лесно запалимия водород, и се гушеше в кожите си. Това момиченце е много важно, а, попита той по някое време, повече, отколкото можем да си представим, отвърна Серафина пекала. Значи ли това, че още ще ни преследват? Нали разбирате, говоря като практичен човек, който трябва да си изкарва хляба. Не мога да си позволя да ме арестуват или да ме направят на решето, без да съм договорил предварително някакви компенсации. Не се опитвам да опоруча целите на тази експедиция, повярвайте ми, госпожо, но Джон Фай и циганите ми плащат за времето и уменията ми, както и за нормалното износване и повреди на балона, това е всичко. Но не съм обещетен в случай на война, а трябва да ви кажа, че когато стоварим Юрек Бирнисон в Свалбард, това ще си е чиста война. Той изплю парче Кютюн през борда. Затова искам да знам какво можем да очакваме от към бойни действия и щети. Завърши той. Може да има бой, каза Серафина Пекала. Но вие сте воювал и преди. Разбира се, когато ми плащат. Но всъщност бях убеден, че става дума за обикновено транспортиране и поисках съответната сума за превоз. Само, че сега се чудя докъде се простират задълженията ми на превозвач. Например, дали трябва да си рискувам кожата, и екипировката в една война между мечките. И дали това момиченце няма в Свалбард такива люти врагове, каквито в Болвангар? Споменавам за това, колкото да става разговор. Господин Скорсби, каза вещицата. Съжалявам, че не мога да отговоря на въпросите ви. Мога да кажа само, че всички ние хора, вещици, мечки, вече сме във война, макар да не го съзнаваме. Дали ще се сблъскате с опасността в Свалбард? Или ще отлетите незасегнат, вие сте наемник, войник, воюваща страна. Е, това ми се струва малко прекалено. Човек трябва да има избор дали да воюва или не. Имаме точно толкова избор, колкото дали да се родим. Обичам да имам избор, заяви той. Харесва ми сам да решавам какво да работя, къде да ида, какво да ям и с какви спътници да тръгна. На вас, не ви ли се иска от време на време да имате избор? Серафина пекала се замисли за миг. Може би под избор ние с вас разбираме различни неща, господин Скорсби. Ние, вещиците, не притежаваме нищо, затова и нямаме какво да губим. Не търсим облаги, а колкото до един или друг избор, ако живееш стотици години, осъзнаваш, че пропуснатата възможност ще се яви втори път. Нашите нужди са други. Вие трябва да поправите балона си и да го поддържате в добро състояние. А това изисква време и средства. А ние, за да литнем, достатъчно е да откъртим клонка от омаен бор. Клони има колкото искаш. Ние не усещаме студ, затова нямаме нужда от топли дрехи. Нямаме друга разменна монета, освен взаимната помощ. Ако една вещица има нужда от нещо, друга ще й го даде. Ако трябва да водим война, цената не е съображение, което да ни попречи. Не се ръководим и от представата за чест, като мечките, например. За една мечка оскърблението е нещо, което трябва да се измие с кръв. Ние дори не можем да си го представим. По какъв начин можеш да оскърбиш една вещица? И какво значение има? Дори да го направиш? Е, в това съм съгласен с вас. Боят си е бой, но заради обиди не си струва да се биеш. Но се надявам, че разбирате пред каква трудност съм поставен, госпожо. Аз съм обикновен аеронавт и искам да свърша дните си спокойно и мирно да си купя малка ферма, няколко глави добитък, някой и друг кон. Както виждате, не искам кой знае какво. Не ми трябват дворци, роби и камари злато. Само вятърът вечер над прерията, една пура и чаша бърбан. Проблемът е, че това струва пари. Ето защо летя срещу заплащане и след всяка експедиция пращам по някой и друг долар в банката си. А когато събера достатъчно, ще продам балона, и ще си купя билет за парахода до порт Галфстон. И никога повече няма да напусна земята. Още една разлика между нас, господин Скорсби. Една вещица по-скоро ще се откаже да диша, отколкото да лети. Летенето е нашата същност. Разбирам, госпожо, и ви завиждам. Но на мен вашите източници на радост и удовлетворение са ми чужди. За мен летенето е просто професия. Аз съм обикновен техник със същия успех мога да обслужвам газови мотори или анбарни инсталации. Но изборът си е лично мой. Ето защо тази вероятна война, за която не бях предупреден, ме притеснява. Свадата на Юрек Бирнисон с неговия крал също е част от това, каза вещицата. И на това дете е предопределено да изиграе важна роля в предстоящите събития. Говорите за предопределение като за нещо решено. Не съм сигурен, че това ми допада повече от войната, в която съм въвлечен, без да подозирам. Къде е мястото на свободната воля, а това дете тук, като че има повече свободна воля от всички, които съм срещал до сега? Нали не искате да ми кажете, че е навита на пружинка играчка, която трябва просто да следва определения курс? Всички ние сме роби на съдбата. Но трябва да се държим така, сякаш не сме. Иначе ще умрем от отчаяние. С това момиченце е свързано едно любопитно пророчество, съдено му е да сложи край на съдбата но трябва да го направи, без да го знае, сякаш това иде от природата й, а не от съдбата. Ако и се каже какво трябва да извърши, всичко ще пропадне. Смъртта ще се развихри във всичките светове. Ще настъпи тържество на вечното отчаяние. Вселените ще се превърнат в свързани една с друга машини. Слепи, лишени от мисъл, чувство и живот. Те се вгледаха в лира, чието спящо личице носеше печата на воля и упоритост. Мисля, че дълбоко в себе си го съзнава, каза аеронавтът. Или поне изглежда подготвена. А момчето, знаете ли, че е изминала целия този път, за да го спаси от онези приятелчета? Те са си играели заедно в Оксфорд или там някъде. Знаехте ли го? Да, знам. Лира има у себе си нещо безкрайно ценно и изглежда съдбата и използва като пратеник, за да го занесе на баща си тя е изминала целия този път да спаси приятеля си, без да знае, че същия този приятел е отведен на север от съдбата, за да може тя да го последва и да отнесе нужната вещ на баща си. Това е вашето тълкуване, нали? За пръв път вещицата се поколеба. Поне така ми изглежда, но никой не може да вижда в мрака, господин Скорсби. Напълно е възможно да греша. А вас какво ви доведе тук, ако ми позволите да попитам? Каквото и да са правили в Болвангар, ние усещахме с цялото си сърце, че е нещо лошо. Лира е техен враг, значи ние сме нейни приятели. Това е което знаем. Но има и още нещо. Моят клан е в дружески отношения с циганите, откакто преди много години отец Корам ми спаси живота. Ние изпълняваме тяхната молба. А те от своя страна се чувстват задължени на лорд Азриел. Разбирам значи теглите балона към свалбард за да угодите на циганите. А до толкова ли е силно приятелството, ви че да ни върнете обратно, или ще трябва да чакам по пътен вятър и да разчитам на снисходителността на мечките? Приемете го просто като приятелски въпрос. Ако можем да ви помогнем да се върнете в Трулезунт, господин Скорсби, ще го направим. Ние обаче не знаем с какво ще се сблъскаме в Свалбард. Новият крал на мечките е въвел много промени. Старите обичаи не се тачат вече. Приземяването ви може да има доста тежки последици. Освен това, не знам как Лира ще стигне до баща си, нито какво е намислил Йорек Бирнисон. Знам само, че съдбата му е свързана с нейната. Аз също не знам, госпожо. Мисля, че той се е привързал към момичето и се изживява като нейен защитник. Тя му е помогнала да си върне бронята. Кой може да каже какво чувства един мечок? Но ако някога мечка, е обичала човек, това е Юрек. Колкото до кацането в Свалбард, то никога не е било лесно. И все пак, ако ви помоля да ме дръпнете на където трябва, ще се чувствам много по-спокоен. И ако има нещо, с което да мога да ви се отплатя, само ми кажете. Това е има само още едно нещо, което искам да знам. На чия страна съм аз в тази невидима война? И двамата сме на страната на Лира. О, в това не може да има съмнение облаците под тях им пречеха да преценят с каква скорост се движат. При нормални обстоятелства, балонът летеше със скоростта на вятъра, но сега с помощта на вещиците той пореше въздуха, вместо да се носи заедно с него. От съпротивлението коша се люлееше и подскачаше повече, отколкото при нормален полет. Ли Скорсби се притесняваше за удобствата си далеч по-малко, отколкото за уредите си, затова внимателно ги провери един по един, дали са достатъчно добре прикрепени. Според висотомера, летяха на близо 3000 метра над земята. Температурата беше минус 20 градуса. Той беше виждал и по-силен студ, но сега никак не му се искаше да мръзне повече, затова разви платнището, което използваше в извънредни случаи, и го спусна пред спящите деца. А сам легна, опря гръб в стария си боен другар Йорек Бирнисон и бързо заспа.